И худе. Така, ма, тук е чукът хора. Добре, не? Чува, търси си място. Не може си намери. Ако всички параграфи не се уредят, ще смаши по-добре. Знаеш, да кажа, али, аз съм инициатор на тази среща. Така тебе те приемам все още за човек съпричастен към нашата кауза, али? Приемам те за фен на ЦСКА. Въпреки че тук последните 4 години се появиха някакви... Те са много сериозни различията, нали, между нас. Изразиха се в един отбор, който е наймета и твоя отбор. Аз съм дошъл тук, за да направим опит, дали ще е последен, може би ще е последен. Защото вече идва това. Защото ние изиграваме един сезон с отбор, ЦСКА фан група. Може би по правилното ще стане. Излагацията, РТЛ ще е да правят репортаж за това. Цяла Европа не се възмущава от тия неща, които се случват, че си има това отбор, си има ЦСКА фан. Дошли сме тук да видим докъде може да стигнем, как да се комбинираме, какво направим, за да избегнем този цирк. Цирка е ЦСКА, София срещу ЦСКА 1948. Това за мен е допустимо да се случва. Да видим какво мога да направим, за да не се случи. Ти какво си склонен да направиш, ние какво сме склонни да приемем и възможно ли изобщо този разговор да се развие и да има ли смисъл от него. Привет. Никола. Ако сте ли? Сергей. Момчо. Просто с вас. Добре, казвайте, какво сте мисли и какво казвам. Значи, ние единствено, което мога да ти предложим, значи аз са... Не, ти сега само преди, ти знаеш, че се прекъсвам. Ти нещо склонен ли си въобще да почваме такъв разговор? Нищо, че сме се видяли. Нищо, че сме се видяли. И опитат се и така нататък. Значи той иска да знае какво... Значи ние със сигурност няма да предложим да дойдеш с 1948 на армията. И някакви... Да. Единствено, значи аз говоря от името на привържениците всички, нали... Организираните привърженици. Искам да знаеш, че аз съм ги уведомил всички за тази среща. Нали няма скрито покрито. Това, което мога ние да приемем, е да те приемем тебе на армията като спонсор, като акционер. Говорил съм с Ганчев също по този въпрос. Заповядай, давай пари, като ще имат се, като ще правим силен ЦСКА. Дай да е един, но да е силен и да се борим наистина за шампионски титул и за това, което са идеалите на ЦСКА, да гоним тия идеали. Ние сме създадени да сме винаги първи. Заповядай на Българска армия, спонсор, акционер, какъвто и да е, но без това, без това от твоя отбор. Това с кой да приемат, ние сме хиляди, разбери. Знаеш ти с това, ти знаеш каква, ти с каква фенска маса разполагаш. Ние знаем, ние с каква фенска маса разполагаме. Няма нужда да говорим спора, нали сега да обясняваме, ти ми обясняваш, че ние сме Литекс, ние да те убеждаваме в обратното. Но тия да ги избегнаме, да, големи хора. Да, в смисъл тия теориите. Да, сега ако тръгнем си говорим, значи ще дълбаваме, няма да има до никъде. В случай, идеята като се сега не си говорим, какво може да правим за любимия клуб. Стигнахме до тук, да измислим как да не. Да, измислим как да не ще излагаме лицето. Така или иначе, достатъчно панаири имаше в последните 5 години. Мисля, че на тебе ти харесва, имаш 30 или 50 или 100 човека публика. Нали, това ли е нещо, за което си харчиш парите? Доставя ли ти удоволствие това? Дай да го направим един отбор силен. Седнете на Сганчев, разберете се кой къв ще е. Да видим какво правим. Значи имаме договор за стадиона, емблемата е при нас. 90% от червената обща ще зад този отбор. Знаеш го много добре. Не си го измислям, не е нещо, което не е доказано. Трябва да стигнем до някакъв консенсус. Вече от тук натам нещата зависят от тебе. Добре, но първо аз нямам отбор. Значи... Още по-добре направо тогава за поведението. Като спонсор, кой нас спонсор. Ето беше предложил 8 милиона на лев. Чакай, чакай. 101 акционер мога да оставиш тогава. Това мога да помага. Точно мога да помага. Мога да поставам условия за размера на спонсорството. Може ли дали са 8 милиона, 8 лева или 800 хиляди. Още повече е решение. Значи аз знам, че си това ли от Ганчев малки и долу при тебе да ти го предлага това спонсорството и дупът. Доколкото знам. Даме така. Нямам отбор, първо.
Аз съм спонсор на ЦСКА 1948, но отбора е собственост на някакво число между 100 и 200 към момента. Аз знам, че 101 няма да се объркал нещо. Може да се объркал. 101 е между 100 и 200. Значи това да не е числото, което идва на мачовете заедно с отбора. Родителите. Не, това да е смисъл, да не влизаме в тези подробности, без значение. За друго сме тук, няма смисъл. За друго сме тук. За същество да се сега, за хиляден път съм го обяснял, че ние нямаме отбор. Ние сме спонсори на ЦСКА 1948 с още 12 фирми. Може ли да вметнеш сега? Тези собственици на ЦСКА 1948 утре могат да ме сменят. Отива Winbet, ние даваме 5 лева, те дават 10. Гласуват. И става Winbet спонсор. Дали ще вземат парите на Winbet на гърба, на гащетата, това са някакви последващи преговори. Ето, бяхме спонсори на Левски. Васил Бошков ни махна, въпреки че имахме 5 годишен договор с Левски, още на първата година. Ние не се натрапваме. Като не става, не става. През всичките тия години, къде сме били спонсори на Левски, на ЦСКА, на Локото, на Ботев, винаги гледахме да парите да бъдат по-равно, за да има мир. Колкото даваме на ните, толкова даваме и на другите. Сега там няма да изчисляваме кой има повече публика, за да дадем на ните по-малко или повече. Винаги гледаме да е по-равно. Първо, защото така мислихме, че има такъв рекламен ефект. И социалният ефект по същия начин си го слагаме. Ако ме питате какво е моето мнение, мога да го изразя, но то е едно мнение или обратно мнение, примерно, може би може да има и нюанси в нашето виждане на мен и обратно, защото сме отделни хора. Като ЦСКАР, да, аз съм също да има един клуб. А като човек, който гледа футбола тук 30 години, виждам, че не е лоша идеята този клуб да бъде собственост не на един или на двама или на трима. По-добре да бъде собственост на 5000, защото няма да стане и това, което става в Левски сега, примерно. Някой си избяга, знаете ли? Избягам от модела, прощи сега. Сега ще да дави ли акциите, няма ли да даде... Помниш ли? Чука, кампанията... Също беше и с Томов. Нали го посрещахте вие покрай BTV, префърли акциите на следващите? То за всичко имало причин, че не знаеш много. Не бе, знам много добре. За съжаление, това е нашата действителност, Цецо. Да. Не си спомниш, че Томов се опита да направи публично дружество, не се получи. Не се получи. Да ви кажа, аз бях един от хората, които го подкрепяха най-ударно между другото точно за това. ЦСКА 1948 е пример, че тези неща се случват. Значи... утре мога да намеря. Може да сега си говорим сериозно. Ама не бе, вие... Един въпрос. Вие не вярвате, че аз не мога да влия там. Може ли да ти задам? Ти можеш да се оттеглиш като спонсор, защото... Е, мога винаги. Да. Като не ми харесва. Да бъдеш и пак те мога да махна. Мислиш ли, че според тебе... Искам да си искрен, обаче тук сме седнали и си говорим на Рики. Ние си говорим едно към. Ако ти спреш да си спонсор на този отбор, че той ще продължи да съществува. И може би да мърчендайзинг си издържа. Мисли, че може да съществува този отбор в този си вид, това група, без твоята подкрепа. Без вашата, извинявай, нали? Без вашата подкрепа. В А-група. В А-група говорим. Ми трябва да се оттеглиме и да видим дали ще просъществува. Не би да пърликоте. Сам. Ще дойде някой друг? Ще дойде някой друг. Няма към да стига. Значи, гледа, той на Кирил Домовчиев, той този бъдът за мен лично е създаден, за да нали да е тръв в нашите очи. Абе, не баш така. Този отбор, аз не ходих на учредителното събрание и не мога да кажа за какво е създаден. Но там гледах и аз по BTV, някакви хора се бяха напълнили залата. 80 или 79 платни за членски. Те ги няма вече по голяма страна. Голяма част тя даже идват и на стадиона и други бак за всички ремонти. Идва на нашия отдел. Върнаха се. Ма ти село не ги знаеш. Село не знаеш защо ги няма. Може да питам. Един иска да играят само сигурно ще или един иска само сигурно. Значи на първите матчове на 19-48 сигурно си имал повече хора, отколкото сега на тези последните ви матчове. Не.
Първо на мача Павел Кръжни имаше 1000 човек, 500 айде. Айде, 500. Имаше много момчета, които добре, прегърнаха идеята. Да знаете по-добре от мен колко човек има. Не ти говоря за акционери. Аз говоря едно към едно. Говорите за публика на мача. Тебе и аз ли говоря за публика на мача? Нали продаваме билетите и всеки път. Има хора, които ако не се качват продажбите, биват уволнявани. Човек ти тънешата. Сега вата ти да на фанал. Нали има кадри, нали се вижда на стадион, ние знаем хора, колко хора има. Виж. Добре, аз нали си дам приходите. Не, влизаме в момента, понеже съм акционер. Той е задава спор, в някакъв спор, дали въобще, кой е по-голям от двата отбора? Не бе, въобще не. Няма смисъл да говоря. Аз говоря следното. Цецо, идеята е ти били оставил този отбор като спонсор. Като спонсор, защото не си собственик, да, и би ли дошъл, има ли някакъв шанс, дори да. Минимален, да дойдеш на армията, Иван ти каза, било то като спонсор, било като акционер в този клуб. Бъди сигурен, че ако ти желаеш да бъдеш акционер, въпреки че го познаваш много добре, Гриша Ганчев, що за човек е, ние имаме лостовите механизмите, да не казвам да го принудиме, защото той е собственик, няма как да го принудиме. Да го убедиме. Но да го убедиме, че ти ще си полезен за ЦСКА, един и друг, който е на армията. Имаш ли, въобще, може ли да ти това нещо ти мине през главата и можеш ли да го направиш като... Аз ти говоря хипотетично, дали би го направил. Пак всичко е хипотетично, разбираш. Не казвам как утре, дали оставаш ги те, а идваш, нали... Може ли да се случи според тебе това нещо? Ти как ги виждаш нещата? Дали може или не може? Всъщност, двамата как ги виждат? Ние се обръщаме. Да, да, а, нали пак извинявай. Да, това просто е лицето на... Аз като страни, че наблюдател съм, че трябва да има едно ЦСКА. Много човек. И трябва да се намери най-добрия вариант. Ние за това сме тук. Според мен най-добрият вариант е, понеже ще ти обясна, нали... Много по-лесно, не казвам, че сме прави, но много по-лесно тези 100, 200 или 500 човека, които посещават вашите мачове, могат да бъдат убедени да дойдат на армията, отколкото феновете, които посещават армията, да застанат за 19-48. Въпросът е как ще решим проблема с дълговете утре този отбор, който в момента... Има ли дълговете сега? Това ще е вече към счетоводители, към такова. Да, най-вероятно ще има дългове към... Счетоводителите. Не, защото, нали, тук в България е хубаво, че на определен период време се появява проблем. И това вече пак ти казвам, че... Значи именно там, заради това казваме, сега Гришата че... не знам как са му финансите. Най-вероятно, най-вероятно кредитира отбора през... Дали през Витекс? Това вече било... ЦСКА 1948 няма да попаднем с някаква... Една стотинка задължение към никой. Така. Ма една стотинка. Значи твоята схема, която вече 4 години си е, нали, твоята, не, добре, схемата на 1948, защото си ти собственик, заповядай на армията. И приложи. Пак ти казвам, каквото зависи от нас, каквото зависи от вас, за това вие да стъпите на армията и да помагате. Аз не мога да обърна никой и да приема твоето дружество. По-лесното и възможното е да се опитам да убеждавам тебе и да престанеш на нашето дружество. Ето сега ще имаме общо събрание на членовете на... Това не го помагам. Защото ти си главният спонсор. Така да кажем, ти си човек с пари. Не сме генералният спонсор, да. Именно. Който осигурява от 99,5% от бюджета. Ако... И хубаво, добре, айде 90 да са. Добре, 90 да са. Да кажем, ако ви няма вас... Ако ви няма вас като спонсор... И другите фирми са твой пак. ЦСКА 1948 няма как да играе в тази група. Няма как да играе, защото няма да има финансовата възможност да издържа. Добре, да, но това, нали знаеш, че за всеки генерален спонсор си важи от тази група. Така. Ако го няма Гриша Ганчев, ЦСКА София, няма Цецо, да играе в Агроп. Ще го има Цецо. Той за другото. Да, бе, затова сме дошли. Ако само, го няма Стоян Манолов, няма да го има Царско село. Ако го няма така е, само, Сергей Ташков. Ти си фен на ЦСКА, не си фен на Царско село. Да, бе, затова идваме при тебе. Ние като фенове на ЦСКА, нали... Той стои на ефен на ЦСКА. Да съберат всички деца от ЦСКА. Той Кирил Домочев казва, че от ЦСКА, ама... Да, и Петричев твърди, че от ЦСКА. Последните си да видим от него само дървцата виждаме. Но ни купи 2-3 титли. Не, мислята ми, че всички знаем, че ти си от ЦСКА. За Кирил Домочев колко от ЦСКА...
Там вече казвам, че от ЦСКА за това... Е, той е брат от ЦСКА и баща ми от ЦСКА. Значи не знае, че вас имат колко ще е кампеят от ЦСКА. И главните им врати в ЧС от ЦСКА. Самия факт, че да си... Самия факт, че си спонсор на ЦСКА, без значение 1948 София или Етрополе или там, който и да било. Значи... Защо си спонсор там? Това си е твое лично решение. Имаш си някакви твои убеждения. Ами най- е убеждението ми е, че не мога да търпа да ми вика, че съм Литекс. Казвам ти, всеки си си и тебе не е. Мисля, че това е достатъчно ефектът, който ще постигнеш. Аз с тебе се запознах точно на едно събиране в офиса на Нове Холдинг. Нито те познавах тебе, нито те познавах, нито познавах Емо. Тогава пак имаше някакви, дайте, не знам си, лицензии и... Циркулите бе. Циркулите. Даже Гришта говореше с Васил да го направят още по-брутално. Литекс тире ЦСКА. Това нямаше как да стане така. Абе, беше станало. Ако едната страна беше дала на другата 7 милиона и половина, щеше да стане баш това. И аз тогава им... Ефект, тогава, как вие като се появихте и викат дай ново дружество, вика вето да, правилно. И тогава се мина на ново дружество, нали помниш? Да, само че много вода изтече. Ти не си мислиш, че това, което е станало на мен ми е любимо. Защото аз тогава пак си бях на нея, че не искат да ми викат Литекс някакви... Ама, ти за това си... Чакай сега, 2015 година, при онази среща в Нова Холдинг, не спомнеш, че една седмица бяхме през вечер в Битбургер. Аз ти един друг господин. Спомням си за една среща в Битбургер. Е, повече бяха, както и да е. Е, една била, не е била повече. Това, не, няма значение, там какво правихме? Еми, търсихме лицензодатели. Не, аз си седа и си се виждам Дучето и Дучето ми води лицето дърпато. Да, факт, факт, така беше смисъл, тогава ми се обади Дучето, факт. И аз му казах, окей, дай погребваме тук брат Вите, защото положението си е бал майката и така. Абсолютен факт, така беше. Не кажеш за срещите ти? Ами тогава търсихме лицензодатели. Когато се разбира, че с Ганчев няма станат нещата с Литекс и бяха могат и ги кажа, и в момента ги помня. София 2010 беше един, Локомотив Мезда беше втория, Верея беше третия. Мога ти кажа и защо не стана. Не, не, Тухимик не е бил дискутиран тогава. Не стана, защото Иван и Емил дойдоха на една от срещите и казаха, по-добре са окръжна. Аз тези веднага ги подкрепих. Там някой си тръгна, да се скарахме вътре. Да. И така нататък. Аз не мога да разбера, защо трябва да връщате всичко назад. Ами не знам. Место да гледам. Аз казвам, защото... Да гледаме напред. Сенсо, да не поправим. Възможно ли да направим изобщо нещо? Има, то не може да се върне. Да ти разкажа. Като направиха там, мене ми беше толкова гадно. И като направиха ЦСКА 1948 без мое участие, аз един път ходих да гледам някаква контрола, играх с Спартак, Драговищите си, по-не мили спортисти, как се казваше отбора. Гледам някакви хлопета, почнах да им оставам по 1000-2000 лева, дарение там да имат и така. Цялата история е това. Нито някой ме е натиск. А, не! И до Нова година си им оставах като хора на матч по 1000 лева. Дали имаше един билет 1942? Пример. И тръгнаха да фалират. И дойдеха 11 човека управителен съвет. Цецо, моля ти се стани ни спонсор. Викаме да видя тук, кой ще носи отговорността. Тогава защо тръгнаха да фалира, защото като е толкова добър модел? Защо тръгнаха да фалира за 6 месеца? Ами това защото... Това е толкова добър модел, като казваш. Защото... Защото все пак сме медии БГ. Футбола си е менеджмент и бизнес. Футбола е, не е за всеки. Бащица, като всички много, отбори, много отбори изпофалираха през всички тия години. Щом в ЦСКА, който е най-големия клуб, тук успя да фалира, всеки друг е застрашен от пари. Всички знаем, че беше заложник на кампания 100 сърца за ЦСКА. Случайно не може да се защото ако собствеността беше на феновете, нямаше един ден да се плеснем по челата и да кажем, а защо имаме 44 милиона задължения или 55. Има го и това. Само че тук е много тънко. Ето, да пак стигаме до... Да дават такъв, а не пари. Аз такъв не ми трябва. Е, това е ясно. Ако мислиш, че ние като направим още събрание, там 101 човека не се опитва да дава такъв, що той играе. Има един тренер. Викам, дайте нещо ти да говорим. Ти стигнай до момента, който ти каза, аз определям, аз съм човек. Ти в този момент имаш, дето каза, аз съм човек, аз определям, аз давам парите. Това ти им го каза. Защото явно пак се опитвали да ти дават такъв. Но татъка ми държат контра, примерно. Защото
Абе, то така се държи някакъв баланс. Да се събави всички ако ти философи. Хареса модела Celsius, ти можеш да си го приложиш и на армията. Стига да имаш пакет. А не ти, ние. Да. Проблемът е чрез теб. През гриф бедна държава. Аз обиколих страната, заедно с Серго и с други приятели, да правим социално дружество. Защото Васил беше казал, беше обещал, че ще даде на 3 години по 6 милиона ли беше? Бяхме с абе, този тип хора на никой нищо не дава. Както и да е, както и да е. Но трябваше да направим социално дружество след третата година. Хората наистина нямат пари. Няма как да стане. Не става дума, че ние значи може да стане. Гледайте, тук не става 200 човека с възможности. Може и 1000 човека, по 50 лева членски внос. Или 5000 човека. Не мога да издадат. Не мога да издадат 50 лева. 100 човека не може да намери. 50 лева членски внос. Чудна работа. И аз се чуда, но така беше. Добре бе. Щом ЦСКА 1948 има 200 човека, които да дадат 50 лева, защо когато е едно обединено да не се съберат 2000 да дадат? То не ти трябва, ти, с този членски внос ти не ти трябва да издържаш нищо. На тебе ти трябва да може да избираш управителен съвет, президент, спонсор. Ние модела го харесваме, само не ни убеждавай в модела. Модела го харесваме. С Иван с Росът се оговорите. Ама този модел, който го правим от 4 години, наистина си е истински работа. Аз сега не мога да отида в военния клуб. Правиме, тук викаме, аре събираме се, нали обединяваме се, както вие казвате. И аз да отида и да кажа момчета, обедини там, че ще кажа, гелето, пожарната, добре бе, там фото. Не се обединяваме. И такива сватба сбурка няма да има, защото ще ревне половин България. Значи ако се обединиме, ще стане по-зле от това, което е в момента. Значи, смисъл, ефектът ще е обратно на това, което стане да ще който е изправи. И ние до някъде, да. Ама за това винаги ми казвам, нали журналистите, където отива в някое студио и ме питат, ще се обединят и двете. На то казвам, това не е въпрос на ръководство, това си е въпрос на фенове. Феновете трябва да се убедени. Иначе... Окей, добре, ако да сте да фактор, няма принцип, проблем. 98% от феновете са при нас, ако трябва да се делим в случая. Тогава значи феновете са решили, равно, нали? Значи единството, което може да стане... Ушеството, да не си можеш въпреки всичко да ведеш през парадния вход на българска армия. Феновете ги а вече ти там какво ще правиш вътре? Знам ли, утре мога да си има личен собствен. Държава от взаимоотношения. Всичко е възможно. Не, той може да си го... Сега ще има желание, трябва да говори с собствениците по момента, които са. Дошли сме тук, както казва Боян Бонтабиля, това да има задължение, не е така? Освен, че има всички други, познаваш, ходи сме някакво. И ние го искаме. От всяка една прослойка на, да кажем така, на фейските среди, нали, по-възрастните момчета, искаме да сме пределно ясни, че ти имаш шанса в момента, наистина, въпреки всичките тези неща, които случват в последните 4-5 години, въпреки негативите, които наистина си събрал голяма част от феновете, нали, така, в момента са с негативно отношение към теб, нали, заради спонсорите към 1968, имаш наистина шанса в момента да направиш нещо голямо за ЦСКА. Наистина. И давам ти го като гаранция, че организираните превърженици, които сме Г-сектор, така по-крайните хората, които виждаш тук А-сектор, щом са тук с нас, значи говорили сме го и с тях, ще имаш подкрепата от, да не кажа от всички, нали? Сега не мога говоря от името на абсолютно всички, но абе, от се голяма се част от стадиона, абсолютно. Така, да, за серво, това ти казвам, че всички си именно, знаеш, с кой, да. Именно, имаш моята шанса един по един да убеждаш. И ние идваме да ти протегнем ръка, хората са... да се пребереш от дома. Не само това, може да съдействаме, извинявайте, че ви прекъсвам. Идеята ни е да съдействаме, защото тези разговори и бъдещето влизане под някаква форма в ЦСКА, те имат финансов, имат правен, имат морален аспект. И ние сме готови, и сме го говорили с Иван, с Росен, с Серго, да съдействаме, защото да бъдат изгладени всички пречки, които ги има. А ти ги бе има. Ще има. Познаваш Гриша Ганчев и ако евентуално ти се съгласиш по един или друг начин да се превереш вкъщи, било то като спонсор, било то като акционер, ти ще имаш много тежки разговори с Гриша Ганчев. Знаеш го, в смисъл, нали, докато се изглавят нещата и да се разберете какво точно ще прави, как, защо, нали, това е въпрос на разговори, това е бизнес. Там вие ще говорите за бизнес. Защото сега няма какво си говорим глупости, нали, става въпрос за много магизи. От наша страна ти ще имаш сапорт до степен такава, нали, която да е за благото на ЦСКА. Сега,
Не казвам, нали, че ще застанем за теб и ще тръгнем против Гриша Ганчев. Не, бе. Мисълта ми е, идеята ми е следната, че нещата, които примерно ние виждаме, че са правилни, ти ги искаш, пък Гришата не ги иска, нали, може до някаква степен да му влияеме, когато пак ти каме за доброто на ЦСКА, нали. Някакви нормални неща, които знаем, че трябва да се случат, но при него не се случват или пък поради една и друга причина някой не ни разрешава да се случат. Знаеш, ЦСКА, че последните 30 години е заложен. За мен най-добрият вариант за ЦСКА е да бъде на феновете. И за Левски е същия вариант. Но то трябва да мине през волята на основния акционер. И... единственият акционер, който е възможно да го прокара, това си ти. Грища няма да го направи, очевидно е. Или... така, че... ето, ние нямаме собственост в ЦСКА 1948. Ние нямаме никаква собственост. Ние не можем да отидем предвижда и да му искаме. Утре има, няма да не ги даде. Да ни няма. А Гриша Ганчев, каква собственост има в ЦСКА? София? Ами защо? Тебе, Гриша Ганчев, на моля те се сега само. Да ги значи собствеността, Нека един човек. Нека да се събират НДК, събрание. Нали? Що да е то, що да е ония. Така. Нали се сещаш, че... Барселона, Реал Мадрид са така? Там говори за добро има, Това за България, за мен за големите отбори. За големите отбори. Нали трябва да следваме топа на света, какво гледаме е Слован Братислава. Може да опитаме, но спонсор няма как. Модел е двуполюсен. Цецо модел е двуполюсен. Защото не подава по 1 милион панелки на някой сила в Алистайн. Ето аз си дам пък веднага реален пример. Ти ми даваш пример Барселона, аз си дам пример ПСЖ. Манчестър Сити, те са на обратния полюс. Да, бе. Ливърпул, Манчестър Юнайтед, всички са на собственици. Да, в Германия пък Байер Мюнхен, всичките пък са на фенове. А ти казвам, че моделът на полюс е... няма... Там имат някакъв... държавните фирми, всичките... Не, така, Аудио процеса, дигат ръка и спират румени ги... Ние сме ги обикалили нещата, защото имахме точно тази идея с Росен, с Иван, с другите. Това нещо за да се случи, Това сме какво ли не, всъщност за да... Значи трябва да има някой мотор, трябва да има някой човек, който да иска да го направи. Именно, нали? няма значи първо, ето вие сте мотор. Ние няма финансова възможност. Ти ми дай 10 милиона на година, аз лесно ще тръгна и да правя нещо. Ние всички сме феновете, ако се обединим към това ЦСКА да бъде на феновете и феновете да си избират Гриша Ганчев президент или... Да, магизите откъде е ръцето? От спонсорите. Само, че ние... ЦСКА 1948, всичките договори са официални, с ДДС и нямат една стотинка задължения. Всички заплати са на бяло, всички футболисти се осигуряват на реалните пари. Ти ли си, че в нас така? Добре, обаче при ЦСКА София, там се трупат 30-40 милиона към Гриша Ганчев и той някога трябва да ги... Еми, така гледам некъде... Или трябва да се дига капитала, то няма друг вариант. Или капитала трябва да стане в един момент 100 милиона, разбираш? Ще ви кажа нещо за спонсорството, просто да знаете за какво става дума. Идва Нижгаз, тяхното представителство, което беше в Сърбия, и Сърбия казва от централата на Газпром и казаха да стане спонсор на ЦСКА. Идва и започва разговор. Преди много години. И както идва и в един определен момент каза, съжалявам, но не мога да стана ваш спонсор. Казахме от много високо место, не знам кой му е казал. Да, ясно. Тя, и от ето за другата това... страна сигурно ще кажат, казаха ми подобно за Газпрома. Това се размеса случва. Значи, Цецо, ти си пряк свидетел на цялата сишня, която се случва. Тук и много добре знаеш как се пе от Марс към крепата си сега. И за това не си паднал сега от Марс, нали? Да казваш тази нашата действителност и те първо да трябва да възможно, нали? Само, че това, което трябва да се реши е за един месец време. Разбери го. Ние нямаме то един месец време, не може да стане това, което ти предлагаш. Това може да стане като един план, проект, да бъде осъществено. Вие сега тук ще се разделиме, аз съм чул вашата теза, вие ще чули моята теза, ще ви трябва ден, два, три, пет, една седмица да ви уври в главите, както и в моята глава. Това не е речено сега тук, разбираме се, на полумирална реча. Всички тук сме привърженици на структурата ЦСКА, на социалния обект. Колкото повече си говоря с всякакви хора, наистина феновете трябва да се обединят. Okay. Вие, пожарни, мъгли... Знаеш кое е интересно, че ние с пожарни сме обединени, ама на мачове на Ливърпул.
Обикаляме на цяла Европа, значи, и засичаме всеки мач, нали? Аз го виждам, съм сигурен, че е така. Ние сме мачкани вече 30 години от високите етажи. Всички са го ведали да е мамо. Как така става, бе? И тези, които са армейци, кой е с възможности, не сме ли заедно? Когато сме се виждали с вас, примерно, за последен път, е било пред 2015 май месец. Дали не беше между след две групата? Не беше след две групата. 2015 май месец. Абе, май се видяхме на последно... На Мола. Ама с тебе май се видяхме на полуфинала в Берое. Стара Загора. Може, аз тогава не съм. Да, верно се виждахме с тебе тогава. Били сме заедно, значи, не много отдавна. Цецо, Начко, ние искаме да чуеш от нас нашето мнение, лично да го чуеш, защото сега разтягат се лукуми през медии, нагоре-надолу, нали... Подаваме си ръце, къде е лично, къде не. Седем да си чуеш нашето мнение, пак ти казвам, като ние сме, нали, някаква извадка така на голяма част от феновете, да кажем, нали, на по-голямата част от феновете, където от ЦСКА. Искахме да го чуеш от нас, че за да се вратите в момента в армица отворени въпроси. За мен е това нещо, трябва да се каже на общо събрание на ЦСКА 1948 и там да се излезе с някаква обединеност. Иначе аз наистина съм един от 200. Двама от 200, айде. Значи това няма да стане сега. Аз мога да го предам, защото наистина след 30 дена, ако позволява пандемия това, ние ще имаме общо събрание. Мога да го предам, мога да още сега да се обадя на Гьонов, да го предаде на управителния съвет и така нататък. Няма как да се обединява, човек. Значи губиме. Това, което положителното, което може да направим в момента, ние ще го направим отрицателно. Едно такова обединяване, след свинщината, която се случи с Литекс, след горчилката, която изпихме, след тези 4-5 години, където хората вече малко-малко се оттърсиха. Ако и сега го направим това нещо, по-добре да се закриваме. Да, Значи едната, от 2015-та, откакто не сме се виждали, едната страна, примерно, единия модел, има клуб, започнал от тази окръжна и се изкачил по спортен път. Без нито един фанат съдя, без уговорен матч, без нищо, което никой не е окей, защото това никой не го е правил в историята на българския футбол. Той буксувахте в БГУ по една година. Естествено. Това не е нормално за клуб, който се казва ЦСКА, да знаеш. И няма значение. Позвай назад гледате. Добре, дайте, Не, казвам защо. Едната страна има чист клуб, който е качен от четвърта лига. Но е създаден 2015 година. Така. А другата страна има стадион и емблема. Не, има фенове. Стадион, емблема и фенове има. Значи, стадион, емблема и фенове. Мали е тази емблема, бе, човек? Емблемата, стадиона, името, абревиатурата не значат нищо, като няма фенове. Ти го знаеш много добре. Ти си един от нас. Да разтягаме лукуми, че емблемата ще върне феновете на стадиона. Не, чистата, че... Добре, окей. Не видяхме колко ги върна. Много добре, знаеш, че... Чакваме сме по 10 000, пак сме си същите. Все още, нали... Ако се намери формула как тези неща да заработят заедно... Ти държиш на вашето дължество, това искаш да ми кажеш. Не ми го кажеш. Не, аз държа на модела да бъде ЦСКА на феновете. Да си избират. Значи може да го направим, но това модел ще избират. Тук фактите да оставим. Няма никакви претенции за нищо. Законно събрание. Винаги съм казвал, че предпочитам да съм си фен и евентуално спонсор или рекомодател. Нито ми се занимава с футбол, нито на брат ми му се занимава с футбол, нито нищо. Добре. Ако няма друг, вече ще се наеме, но по-добре някой друг да се занимава с тези. Да, по-добре неща. Хора, които, значи всеки сега жада да си знае Гео общо взето без да те обиди, нали? Значи ти може да си. Нали, ти си гледаш толкова. Ти да кажеш, че малко... станеш футболен специалист и какво? Да. Не, аз си го гледам това като бизнес, щом има рекламен ефект. За мен, да си ми е окей. Okay. Бизнес, нали? Да. За нас. Защото имаме рекламна наситеност, спортали, мортали, гонг, снимки, вече е Бет Лига и така нататък. За мен е, аз си го гледам като бизнес. Дали аз съм сега спонсор? Ако някой дойде наистина и даде повече пари, ние ще минаме на гърба, на гащета, на ръкав, на където иде,
Мислиш ли по някое време, няма да имаш нужда от помощта на армейската черна топка? Да се възползваш, да ги използваш като гъб. Аз си мисля, че ти по някое време... Единствено, на което си разчитам, на моят труд. Тук не става полза труд, тук е България, че тук те нарочват, ощагат, арестуват, идват ДАНС, МАС, прокуратура, ГДБ. Не, баш така. Значи не може никой да те арестува, е така. Пожелавам ти, нямаш проблеми с никой тогава. Стига се. Чета два дена статиите на Бойков и Упора за тебе. Намирисват ми нещата да не станем... Не казвам ти какво мисля едно към едно. Не сега, нито съм убивал, нито съм изнасилвал, нито съм бил хор. Тук не е нужно да си направиш нещо. Не е нужно да си направиш нещо. Не, стига сега. Стигаме, човек. Това е едно. Ще измисля, че без сега ще измислят нещо. Познавам човека, за който става. Не, не говорим за Василото. Значи ти си първият, който каза на глас някакви обществени тайни. Еми да. Ами аз ви предлагам нещо. Просто вие или ваш екип, вие се решавате как да го направите това. Да напишете нещо в писмена форма. Ние поемаме ангажимента това нещо да седнем и да го обсъдим с Ганче. И на базата на това нещо да вземем и да организираме една среща между вас и него, без наше присъствие. Защото тия неща, поне на този етап, няма как да станат без съгласието, ваше съгласие и това на Ганче. Там може да, това, което вие го казвате, да се направи един път, програма или както искате го наречете, да стане голямата част от ЦСКА социален проект. Съгласен съм. Мисля, че никой не е против това нещо. Не, виж, аз с Дани Ганчев си. Поддържам примерно връзка. Няма за какво да си... А в качеството си на какъв? Аз съм един член на едно сдружение. И съм спонсор на един отбор. Като човек в социално общество? Значи по-скоро там нивото трябва да е Гьонов. Не, сериозно. Айде сега, на Гьонов съм отдал. Три пара вече тук. Влиза царицата, не е обратно. Царицата влезе в пешка. Ти си шматка на цял живот, нали ще му спромени. Той човек от Славия. Не знам откъде, обаче добър финансист. Това вече е долу тук да говорим. Ще направим БНБ тогава. По тази лойка, дай го предложим за БНБ. Нещо защо Лоидъл, ти си го сложил директор. Не знам колко добър финансист. Сегу, той ще каже как беше сега се запознах на тия сбирки. Бит съм го знал преди това, не съм го познал. Значи аз съм го знал, не му знаех името. Как ще го знаеш то? Това ти казвам са. Мой някакво. Ти няма какво да... Странично че. Абе, взявам една дискусия с на ниво. Да. Дошли сме при... Примерно. Ако трябва да конкретизираме от тия 100 човека, които са там акционери за всеки по-отдълно, но да го сдобряваме с някого, това е абсурдно. ЦСКА никога не е имал фенове 100% на едно мнение. Винаги е имал 1-10-20%, които са си... Вичи и лескарите си така, сега едните се дърпат за това, другите за това. Дърпат. Да, бият се помежду си. Много хори, много хори, нормално разрешение. Аз от 101 човека в това сектор, образно казано, и от 101 треньори. 101 треньори. От там стартира. И още толкова са чулени. Там не могат да се издържат там се седи. Еми, то пък това урисията на голям куп. На нашето общо събрание също има 101 треньора. Що играе той, що он е, що пеше го няма, що децата. Прави си този социален експеримент, понеже кажеш, че си само спонсор, да им дай 2 месеца пари да видиш какво се случи с този куп. Понеже има още... Значи ефектът, който ще постигнеш в Агилпа с този отбор сега. Направи си го този социален експеримент. Е не по-различен от ефекта, който постига Септември и Царско село. Ти го знаеш много добре. Не съм на това мнение. Извинявай. Отборът ще е доста по-добър от Септември. Ти ще постигнеш социален ефект, който ще постигнеш. Един с който постигаш ти е, че ще се рекламираш успешно. Това е. Да, защото лоша реклама няма. Това не го бех взел, нали, и такова. Не го бех взел. Но е, че ще сте като фенове, като такова. Септември и Тенско сел. Значи то успешната реклама също може другото да е нещо фенове. Едно е бранд ауернес, който се създава. Аз съм сигурен, че това, което говорим в момента, не е дължи. Това го няма в историята. Трябва да се бият феновете на стадиона. По принцип да почне. Не си прав. Първата победа на Слави е да би феновете. Ако аз се търкам пред сектор Б, стига и големи фен, два с пожарам се неща. Може ли некой да ме пази цял живот? Абе, Емил Коцев, това ще е такова. И него ли трябва бодигардове да му назначаваме да не го бие? Ама
Силиконката ли? Това според те е нормално. Какво да прави челни 100 хиляди, после трябва някой да го пази. Тикато играма, ние сговаряте как губиш мач. Милко беше откраднал там с дучето 4 хиляди лева за сайта. А, стига с дучето ли? Не мога повярвам. Какво очакваш да се случи с дучето? А нещо, аз на събрание старах и глика, вие се разберете кой открадна 4 хиляди. А дучето акционер ли е само в това там сега? Е, може би откакто е те, че такива лева се използва да той стане... Той играеше човек на Васил... Той играеше човек на Васил... Сега вече... Ама това беше още не... първата година, сега защото... Сега вече почне и тук да ми е чисто да стане. Защото имаше... Имаше едни 4000 лева, които бяха изписани с някакви фактури от някаква строителна фирма. Там кумшия на Дучето фирмата. И викам, Дуче, какво става? И той вика, ми дал ги Рамо Гоцев там за джати на колата. Викам, връщайте парите. И те върнаха футболни топки. Ама Дучето ги върна. Сега откъде ги е? Някакви измама. Това беше крана на Гоцев от директор. Това през ДФС е някакви измама. Просто е господин... Да, мани, Дучето. Сега този, който е правил сайта без пари, той ми казва, аз го направих сайта без пари, ама аз тогава, нали, не се занимавах, аз просто си ходих на мачове и си фешвах. И... Дучето е голям лъжец, просто това и... си го е в кръвта. Не, виждам един случайно приятел и той вика, виж какъв хубав сайт ви направих. Викам, как ти си го прави? Той вика, аз го направих и, нали, ударих без пари за клуба. И викам, как бе, аз чух, че се струва 4000 лева. Той вика, как струва 4000 лева? Викам, и той вика, сега ще кажа, кои са фирмите. И директно, дословно ги каза, някакви куншийски фирми на Дучето. Вика, аз такова. А вика, Емо Коцев беше и той знае, че сайта е без пари. А Емо Коцев беше директор и аз там станах, нали, на мене не ми пука много. И вика, че аз си беха... признайте кой ги пи парите от главата. Че бяха 4 милиона на масата и ще върна топки. Сгрешил съм. Е, бао, супер. Е, така. Щом за 4 хиляди са готови да станат за резерва. Не, бе, Дучето готови за 4 хиляди. Да, бе, мане, мане, Дучето. Не, колко ще да ще Дучето от много боя. Дучето, аз ще бъде. Аз ще бъде. Ще е професионален фен, как се казва. Но въпреки случката, нали, там ако си плаща членски внос, ако си спазват правилата на стадиона, са добре дошли. Това си е най Това си е техен проблем сега, нали вече нямат достъп до... Ние не може да бъдем бодигардове нито на Дучето, нито... Да, това е правя че мога някой да му се случи нещо на армия, например, от тия акционери, фен, като дой, нали? Мога да нещо някой... Ние не можем да всеки бодигард. Но със сигурност 90% от феновете на 48, които даже не ги знам. Да, никой нещо няма да им направи. И то ще мине и... Не, бе, не, бе. Това е несериозно да си говорим, че някой ще бие някой, бе. Това е въобще последното... И ние до там да го докараме, те да зидват най-мето. Те, да, те да, да го докараме до там, че тоя разговор, който го водим в момента... Трябва да се намери схема как да стане едно ЦСКА, но феновете трябва да го... се обединят. Не, момент може да бъде като следващ етап да го направи. Добре, човек. И ти си тук човек, който се бие. Вижте, елате, ето тук, които сте. Платете членски внос. Елате да видите как се управлява. Наистина. Не може да го позволя с това. Добре, окей, ето, пратете. Знаеш ли какво ще се случи? Имаш добой. Много добре знаеш, имаш добой. Абе, да, ще няма да го бъде. Не дай се, там ще стигнем до някакви и пак. Не, бе, елате да видите как е, бе. Съвсем сериозно. Значи то е много лесно. Не, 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 ясно, което говориш. Ние това всичко сме го мечтали. Само че е много трудно да се постига. Аз знаеш колко дам. След това да го пустим с 100 човека да го е с 10 хиляди. Например... Разликата от земята до небето. Защото 100 човека може да намериш някакъв общ тон. Обаче ако събереш 10 хиляди такива... Пак това е 10 хиляди, да. Събираме ги там в арена Армед Шом са 10 хиляди. Там има урни, гласувай за Росен, за тебе, за тебе, за цялото такова. Трябва да има 2 седмици дебати. Човек. Или по-скоро Гриштар, защото нали, трябва да са такива заможни хора, защото трябва да осигури финансиране да, и така нататък. На всички положения трябват персони, които са финансово обезпечени. Добре, сега като говорим... Вие като фенове може да сме сапорт, като... може да събират определени средства, може да гласуваме, да избираме, каквото и да било. Но няма ли 2-3 човека с магизи, няма как. Добре, като говорим за този модел в Барселона, например, където избират... Това богаташ ли е този, дето приема да. Шефа? Богат човек ли? Той идва и обещава. Обещава, да има програма такава, те има спонсори за сгърба си. Са... Ето, вижте какво става в Левски. Ти излиза, реле там и продава 17 хиляди билета. Как става? Искаш ли как става? Които 12 хиляди са купени от един човек, не има Деня Славчев Пески. И Бойко се обажда, примерно на 100 фирми ги задължава по 100 билета. Иван Ангелов купи 1000, от Градус купи 1100 билета. А той си е наш фен. Заедно с бащата и с него бяхме заедно. Че и болен. Че и болен.
че и на всичките, да, на всичките турнири, където правим в памет на Чика Дейн Боби го прости, Пенския турнир, пиле градо със спонсори, всеки път дава пари, защото е болен фен на ЦСКА. Ние спонсор на баскетбола на ЦСКА. Значи, се дига телефон и се казва, купи 100 билета. Силен рекомендател за тази идея, както ти си убеден така, и хората да подкрепят феновете и да се създаде нещо читало, може. Но без такъв гръб, който със сигурност 100% няма как да стане. Ако ние отидат при Гриша Ганчев и кажем, искаме отбора да, да е... И той ще да е на каже, ето ви, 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 Долу-долу сме помислили в един такъв аспект. Не може един човек да бъде, както популярно стана, модел бащица. Затова е необходимо да има много, едно широко ветрило от хора, които са финансово състоятелни, да бъдат, които могат да поддържат това. Наистина е необходимо и аз съм второчник на тази идея да имаме едно социално дружество. Маса хора, да кажем 10 хиляди, 100 хиляди, които да дават по 10, 20 или 50 лева. Но наистина много трудно годишно. Според мен това ще пази ЦСКА от повторение на случката един ден да му скъса бизнеса. Това е въпрос на време и на бащицата, да, защото той обещава, както нали... Може да стане, но да иска време. И в един момент, ние дължиме 12 милиона на НАП, ние дължиме на футболисти 15 милиона, ние дължиме... И какво става? И фалираме. А ако беше ЦСКА на феновете, това щеха да гръмнат 80 аларми, защото две събрания са задължителни годишни. Както президента ще допусне неговия екип да задлъжнее към НАП. Нали ще го изядеме в арена? Да, по принцип да. Това е един от начините да задлъжнее. Да, ако допусна Гьонов или там да задлъжнее, ми те ще го изядат пожарната и някой друг. Ми дай ни рекламен гръб. И тогава може нещо да се... Войняко. Аз иначе без пари, как ти казвам, ти остане ми лайк. Ето ти яцата. Той, ако ти не му превеждаш там хикс лева всеки месец, Гьонов мисля, че на третия месец няма да задължнява и към НАП, и към играчи, и към последния да затвори вратата. И да, аз като съм член на дружението, аз тия неща ще ги знам. И ще му кажа, Гьонов, какви договори подписваш с футболист? Ама той ги подписва, защото изхожда от презумцията, че на първо число Бробет ще му преведе хикс лева. Не бе, той ще го знае, това е годишен договор. Еми да. Не бе, значи, ако ти си харчиш, имаш това. Ето, значи, супер. Към бюджет ще имаш това. Вече 4 години бачкаш по тази схема, така че си подготвен, подготвен си. Може би малко по-високо това в Торли. И тук как ти беше, че аз малко не съм част. 6 милиона. 4 милиона. Е, това ти е малко загуб. Няма да изпълняваш това, което трябва да изпълни. Трябва да бие на договорници. Не, абсолютно съм съгласен. За да го победиш, защото това са 40 мача. Ако успееш, всички ще преписвам от тебе. Да, това ако го направиш, може да направиш някакъв учебник да направиш. Не, знаеш какво успяхме да направим? Да станаме първито честен първи четвърта лига. Никой не го е правил. ФК иска. Добре, четвърта, трета, втора и влезнаха първа. Едно на друго биха на финала. Не съм тогава се играеше бараш. ФК иска отбор от дружба. Маймонека. Да. Oh, фер приключи. Абсолютно фер плей, защото той нямаше. Значи в АО кръжна, той даваше 50 000 марки, другите отбори играеха за по-роки бачи. Ти като нямаше беше събрал футболисти. Да, дори... Беше събрал футболисти тогава, наистина. Добре, бе, четвърта лига, окей. Трета лига по-трудно си мина. Влезе и в Англия, той. А, бюджет не може за трета лига. Мисълта. Втора лига също се минава трудно. Трудно. Като играеш често. Значи ако играеш по схемите на конкурентите. И ясно. Ето имаш бе, да пада е тук, там такова. Още по-лесно ще е сега, като си дойдеш. Като вече имаш опита. Защото не си лайк. При 5 години може да не си знал как се прави. Не знаеш още. Сега вече знаеш. Имаш схема и знаеш как трябва да се получат нещата. Само че моето веро е, че ЦСКА трябва да бъде на феномен.
Добре, хубаво. Пак да казвам, че това нещо за... Това нещо за... Това са свършена с магическа... Идваш. Това нещо да се случи, не знаеш, че просто на време и на бачка. И всички заставаме за тази идея. Сигурен съм в твоите ръце почти веднага. Ако се харесва от вас, ако не се... Аз ще оставам с тази идея с още 200... Чакай сега, ти мислиш, че има фен на ЦСКА, който да не иска да е собственик. Аз съм го казал милион пъти. Ами може да си казват, абе, трябва да... Един да е бащица, да е, не може, това са някакви... Такъв, такъв олигофрен не съм виждал още. Не, може друго нещо да направи. Аз съм виждал. Аз поне не познавам. Еди, защото казвам, бе, как тук на феновете, ето, отваряш интервюто на Камбура, това било от Офия, феновете да издържат отбор. Ама да, бе, от Офия, това никой не казва. Феновете не могат да издържат отбор. Обаче, феновете не могат да издържат отбор, но феновете могат да бъдат собственици на отбор. Така, абсолютно може. Но те могат да изберат президент, който ще организира така, че да има спонсори, да има рекламодатели, да има по-голяма посещаемост, да се продават повече фен артикули, да се прави и така нататък, да се направи ремонт на стадиона поле някакъв. Защото той като има мандат за 5 години или там 4, или ще вземе някакъв модел, който върви. А според тебе как се случат нещата с нашия стадион? Генерално. Имаш ли някаква идея? А защо не се прави ремонт на този стадион? Защото е държавно. Поне да се поеди себе. Защото е държавно. Ма добре, бе, ние правим ремонт на тръбич, където сме, утре мога да бъдем изгонени. Даже не имаме концесия, нямаме договора за найме. Извинявай се, намесвам грубо, казвам ти веднага, миналата година този стадион с прилежащата му база в Панчарево по експертна оценка беше оценена 22 милиона лева. След като бяха внесени, след като бяха направени ремонтни подобрения, нов терен, съблекални, бля, и дойде нова оценка, сега ни го дигнаха на 32 милиона оценката на стадиона. И т.е. парите, които веднъж ти вече си ги дал, сега трябва да ги дадеш втори път за това, да, че ти си ремонтирал, да, този кенеф. Да, има на всеки стадион, между другото. Този кенеф, чувам от всякъде. Е, каква е идеята ти да ви голям нещо? Каква е идеята да дадеш? Мащаба, става нещо. Ето, ние ти казвам, отиваме, правим ремонт на Требич, дето не е и наше. Даже Викторио Павлов с някакви деца, вчера отивам да видя как са терените, си тренира, разбираш. Води си тренировки и не дава една стотинка. Ако можеш, и арема за децата, нека. Ако можеш, си изгоним. Аз доведох ICM да финансира стадион. Заведох ги в Министерския съвет. Явно такива индивидуални тренировки. Министерския съвет. ICL бяха готови да дадат 35 милиона евро. За последствие. Мисълта ми е ти, ако искаш да поддържиш нещо в нормален вид. Почва дора да ти изгони сега от тазната и ние го виждаме това. На Требич. Аз отивам на Требич, те имаше такива тръни по-високи от това. И сега, ако некои ме изгони от там, тръните след 3 месеца пак така. Армията 67 година, мисля, че е какво не работи. 67. Това е... Абе, нещо правиха. Не, нищо не се прави. Нищо не се прави. Например, Добиянски се прави. Не е лошо да видите документите, това, което е правил Майкъл. Да, ние не там вон. Моля ти се, направи ни малко сложно. Както и да е. Не, бе, какво е изписано, бе, пак. Какво е изписано, за това става дума. Мисълта ми е, че този стадион... Пуснах на този семейче. Пуснах тук. Мнението... Ако някой зона има да плаща, да плаща. Пусни си СМС, защото това ми дойде за... Този стадион трябва да... да отидем в Мимаса. Значи, ако ние искаме да сме голям клуб, ние трябва да имаме нормален европейски стадион. Да, бе, ясно. Обаче, така че да влагаш, да влагаш 2, 3, 5, 7 милиона в този кенеф, без извинение, защото нашия стадион толкова е изключен, в момента той е един кенеф. Моя въпрос беше Той може да бъде, този стадион може да бъде изметен. Може да бъде махната трева там, къде нихне, да бъдат построени дървета. Поне едно табло може да се сложи. Примерно може някакво табло да се сложи. Добре, да, елементарни неща. Добре, да, това е окусена и изметен. Може да бъде... Това е окусена и изметен. Не, да бъде, има, може да се махнат има, и, даже да туалетни, фирма, и да се направи някаква... За първи път може повече да се направи. Да, бе, винаги може повече. Може, то е ясно. Това, което... А вече като се намери финансиране да се строи стадион, значи в нашите ширини, ако държава или община не построи стадиона, не виждам как частна инициатива ще построи нещо, което ще струва 60 милиона и как ще си го избива след това. Няма как. Няма как. Значи, по принцип... Гледам, че на Ботев
ще им строят стадион. На Локото ще им дадат там 12 милиона да си построят тя нещо. Да. На Левски... На всички дават, бе. Ще... Сигурно в Румъния, в Букурещ, понеже е на бизнес, гледам, че в момента строят 3 стадиона. И на Стяло. На Стяло, Динамо Букурещ, построиха Арена Национала и сега мисля, че още един стадион се. На Рапид стоят. На Рапид стоят. Значи ние нямаме един ход, а си има по-5 стадиона. Човек, за това говорим, бе. Нали е пак има 2 стадиона. Ако има... Да, мисля, че Джиджи Бекали ще строи стадиона или Джовани Бекали. Ако има 2 ЦСКА в група, ние един ще има стадион и другия. Ако има един силен ЦСКА с няколко човека, да не казваме, че само первизираме. Ние трябва заедно да видим. Което зависи от нас. Значи, ние за това пак ти казвам за пореден път. Самия факт, че тук сме събрали. На мен, ние сме коментирали, аз... коментирали, сме говорили за ние, си брат, ние сме си говорили, ние не искаме да сме. Не искаме собственост в футболния отбор. Или в. Чакай, защо ти фен си, защо да нямаш? Собственост при положение си фен. Дали, като, ще... като сме 10 000 човека, ще си имаме една акция. Е, сега си имаме една от две акции от 200 примерно. Да, значи, обаче, но това... не ми трябва аз да съм 51% собственик или 30% или 20% или така нататък. Той път трябва да се извърви много дълъг. Въпросът е, че ние нямаме това време сега, в момента. Виж, Росене, никога не е късно да фанеш влака за Пловдив, защото ще стигнеш Пловдив. Като не го фанеш, няма да стигнеш Пловдив. Нали ще подпишете сума си договори и сега този месец за Пловдив. Винаги това може да се направи пътека, за да се, за да се върви по топа. Трябва да се тръгне обаче за повода. Трябва да. Ако трябва ти да се седиш Трябич, да фанем влака, ако ти седиш в Требич, ние седим в Борисовата градина. И ето една среща направи. И дойдеш след два месеца. Да, тръгнахме към гарата. И след два месеца дойдеш на... Защото ти си, нали, фен на 19, ЦСКА 1948 и предполагам, че като играеш срещу ЦСКА София, ще дойдеш на стадиона, най-малкото да гледаш отбора, който подкрепваш и ще отидеш без сектор. Примерно. Това добре ли? Гледката. Може да се случи, защото не си собственик, а си... Примерно на армията, говорим. Как се играе този начин на армията? Ще играе армията. Това е огромна тръгия, ние когато сме домашни, няма да се играе. Това проблема сме го коментирали. Лудогорец, кой ги е бил? Никой не ги е бил никога. Ами добре, то си има полиция. Ако мислиш, че ти ще дойдеш на армията и ще ти е приятно да гледаш П-образните. Не, без значение, дори да си фа сектор, да гледаш отясно. И ще не фанали е само другите момчета с червени шала на ЦСКА. Реципрочно е същото. Ти ако мислиш, че ти е приятно на Васил Левски без сектор. Не, не. Не бе да ти е приятно да гледаш разделената публика. Аз може да и говоря. Не, не ми е приятно въобще. Да, даже да ги говорим и тия неща, разбираш. Затова ти казвам, че според мен аз. Ние сме си ЦСКари. Добре, помисли само, че има разписание за влак за Пловдив. Едните от нас тръгнаха по бързото там смяната името на Литекс и в Първа лига. Е, какво му беше Шо, бързото? Не. То какво му беше бързото? Това, че ни поканиха служебно в А група. Иначе пак всичко останало. В група си играхме, щехме да играем Б група и... Прескочихме една година. Това, че БФС направих номер и ни поканиха. Една година прескочихме. Защото сега нали фалираха старото дружество на ЦСКА и смениха името на Литекс. Това беше. Да, да, общо взето ние защото ние това е това ще бъде каквото е могло. И пак тогава Черепа според мен имитираше, че ще оздравява, а Гришата пък искаше да фалира ЦСКА. Да си говорим едно към нами. На неговия гръб най-много изнесе на тая... Черепа и мене ме излага, че ще иска да оздравява. Значи, аз до последно му вярвах, че този иска да, да оздравява това. А гледах, че пък Гришата иска да фалира ЦСКА. Без да са... Никой нищо не е искал. Не е искал. Не е искал. И пускаха му би там за... Не е човек. Не е искал да фалира ЦСКА. Много е темата е докачлива, смисъл. Не дойде с това намерение. В началото. Много му се искаше, Иван е бил свидетел, когато отидахме в лицензионната комисия, бехме аз Иван. Това, което го дадоха на говерата, трябва да направим много дълго дружество. Не му разрешиха, наистина в началото той се бореше и искаше... Дикаме, играчите на много дружество. Виж, аз по едно време се бях задълбал в тия оздравителни планове. И ако имаш... А, никой няма воля да фалира футболен клуб. Обаче Черепа не му се оздравяваше, пък Гришата искаше да не плаща дълго, искаше да фалира. Двамата с такива типове, че... Ема, това се получи на практика. Той изхарчи едни 8 милиона и кусор за Лудо,
вие изхарчихте едни сигурно подобни пари за Лудо. Ако тогава беха на време, даже имаш бюджета на Лудогорец. Виж какви идиоти излиза да кажеш. Защо на грешните модела, който го прилагаше в Литекс, не се случи с ЦСКА? А, защото е разсел. Сега ще ти кажа какво остави да прави. Значи, той не го ли вижда? Не, значи, виж сега. Сигурно виждаме. ЦСКА е под постоянен мониторинг. Ти си отваряш сутринта портал, блиц или каквото да било и първото нещо, което виждаш е ЦСКА Левски, ЦСКА Левски, ЦСКА Левски. Постоянен мониторинг. В Ловеч какво случва? В Ловеч си взимате ни 30 чужденци тази година, от тях стават двама. За другите 28 никой няма и да спомене. В ЦСКА, ако вземеш 30 чужденци, от които ще стават двама, нали сеш какво ще направят? Ще разпърнат на кръс. В Литекс може да си прилагаш селските номера, в ЦСКА някак да стане. Защото в ЦСКА, аз съм го казал, въпреки че феновете не дават един лев, всеки има огромно чувство. Никак да не дават, чувство... на стадиона и дават. Не, не, има се преди. Буквално ли са? Всеки един от нас има... Никой не ходи безплатно на стадион. Така, всеки един от нас, въпреки че на мен не е никакъв проблем. Всеки дава прямо мащабите си. За нас е начин на живота, човек. И имам друго искането, че в ЦСКА начинът по който управляваш, няма как да се получи. Аз съм го казал на един-два пъти и затова съм бил и в спорове с Гришите, и в разправи, и доскоро бяхме дори, може би повече години не си и говорихме. Защото съм го казал на съослушание. Ти го казваш, аз това си казвам, аз мисля, че правилно казваш. Управление, значи, или, ще, или трябва да ти уври главата, че ти си на центъра на ПП на София, управляваш най-големия клуб в България, или няма как да ти се получат нещата. Не милиони, не милиарди да даваш. Ако по този начин управляваш и си. Аз това го задавах последния път въпрос, когато седяхме преди месец, не се бяхме виждали на време. И му казах, кажи ми често с ръка на сърцето, тебе харесва ли ти 12, 13, 15 милиона, които давате на година, да гледаш това нещо? Не, то е ясно, това му харесва. И, да, и нали след третия път, който казах, да му харесва там. Вижте ми, Гриш, значи тогава, защо ми се сърдиш, че аз това ми се прилик, ти нямаш право да го говориш това, защо? Еми защо настроиш хората? Не настроявам никой човек. Аз изказвам моето мнение като фен и като това, което виждам. Не имам нищо против теб. Ако ни направиш шампион, ще носим из цяла София на гръб. За мен е най-важното, като си дошъл в ЦСКА, да направиш всичко възможно за доброто на ЦСКА. Сега, като виждаме, според нас, че нещата не се получават и не са такива, които трябва да бъдат, пак аз според нас, защото аз съм сесекар, аз не мога да говоря, аз не мога да говоря от името на всички, ако не съм. Тук всички мислите в тази посока. Така е, което трябва да е сега. Ние всички мислим в тази посока, само че ние нямаме реално финансовата възможност. Аз съм казал на Гриша Ганчев прав текст. Ако аз имам финансовия ресурс, вие нямаше да стъпите в София, не на армията. Нямаше да позволя никой да се доближи до стадион Българска армия, ако имам финансовия ресурс. Обаче го няма. Нашия ресурс е друг. Ние сме, знаеш, фенове маса по един или друг начин може да въздействаме. Отговаряме се от темата. Брат. Но нямаме финансов ресурс, така че трябва човек с мангизи, за да се тръгне по този път, който споменава брат. Абе няколко човека, защото Джоб дава пари. Не вижте да дава пари. Тук става въпрос, че когато... Виж сега, тук става да, колкото повече да, хора, който е хора, да, ти не ще стане. И пак да, нищо не става, не, значи не ще сбъркам. Значи, може би трябва да се сбъркам. Аз ще ти кажа, бе, значи кое е сбъркано. Да кажем, че ако в момента има поне 10-15 богати човека в България, които са ЦСКАри, но няма да си дадат парите на Гриша Ганчева. Поради една или друга причина. Те преди това и на Томов не искаха си ги дадат и на еди кой си не искаха си ги дадат. При всеки произволен, който иде, ще има... Защото вижда, че тия пари отиват... И като застане някой човек, който не е изгустиран... Когато застане някой човек, който е избран от 10 000 човек... И не е изгустиран, и не е... Разбираш, и не е човек, който вече е компрометиран в обществото по един от начин. Тогава нещата могат да се случат. Еми, не беше, че като се обединяваме от тази идея, значи това трябва да се постави на едното ЦСКА, а на другото е полезни. Значи, фактически, ти трябва да станеш акционер, а не рекламодател. Като начало. Да, за да можеш да приложиш тази. А след това вече, след това, събират се на общото събрание на акционерите и решават да направите ЦСКА публично или там. Публично дружество, това е най-лесният вариант. Не, не, нали смисъл...
правите го това, което ти имаш преди. Точната формулировка ще си казва. Точната формулировка ще казва, че ти басист. С две думи ЦСКА направи. Вече като си в управлението на ЦСКА, ти можеш да дигнеш ръка и да кажеш това, за което говорихме, искам сега да го направим и да го реализираме. Ако седиш отстрани, няма как да се ако само даваш пари. И ние сме първите да хора, които ще застанат зад едно такова нещо, ще го подкрепя с две ръце. Ма и ние го подкрепяме това. Аз съм за ЦСКА да бъда на феновете. Феновете да си избират управител. Значи това е да си да всички и президента да си обаче да. Не е хубаво да става. Обаче не мога да се обединим и да се точи. Намерете. Но да се върнем на това, което в крайна сметка сме събрали тук изначалната идея. Значи, края на юли, което не е толкова далече във времето, така или иначе започне новия сезон на FBET Лига. На юли? Ми на юли някъде, там ще за тежи доиграл. И началото на август няма, че е плюс-минус една две седмици. Да, две седмици май ще е. Една неделя да там се почива. Лятна почивка тази година два ли ще има или ще е някаква много кратка? Това е две седмици, не съм сигурен. Деца вика, при злощастно стечение на жребия, може в още първи кръг да се нагледаме на този фарс. На който, да си, на който ще ни се смее цяла Европа, да. Ще влеземе в новините с някаква уникална дивотия, дето после... Това е репортаж за това сръбски, аз гледам сръбските медии, какви тако ужасна работа. Ужас. Да, те в Румъния си сътвориха няколко такива изпълнения и със сигурност бяха нелицеприятни за всички участващи. В смисъл, там играха Политехника Тимишоара с Политехника Тимишоара ги гледах даже. Ама Политехника Тимишоара не е ЦСКА вече. Да, само че Политехника Тимишоара не е ЦСКА. Ако в случай Динамо с Динамо и Стяла с Стяла... Тебе, ние сме, виж сега, ние сме на път. Те и та, общо всички военната Стяла, ако имат по-добро управление, те са четвърта да ви знам. Да, то това ще е не по-малко чудовищен фарс. В момента всичките тук присъстващи сме в Кюпа и сме на път да сътворим. Това е нещо, което никой не казва. Най-голямата лайнарщина, тя ще е по-голяма лайнарщина и от прекръстването на Литекс Ловеч на ЦСКА. Това е да игра ЦСКА срещу ЦСКА в Европа. И всичките сме заедно в тази свищина. В смисъл, не те сочиме те да спръсваме, казваме, ти си единствения виновник, че това не случва, защото се участи. Да. Не, това се участи, защото това за мен е престъпление да играме. Ама да, ние сме престъпление. Спрямо армейска точно това нещо, защото го неглижирахме в началото. Неглижирахме го, защото сме стигнали сега дома при те, когато си вече в група. Може би сме те подценявали, подценявали сме ЛБ и така. Не, ние миналата ми пак си говорихме да го направим това. Това не е гаранция, че грешта няма да фали пешки. Ами има го вариант. Значи, ние тук в момента задаваш нали въпрос, на който никой от нас няма. Ами те да започнем. Ами всички сме по-добри и чуваме зухо. Да, бе, да. Точно за това, ако има... И да, и какво правим тогава? Две ЦСКА, ние едното, ние другото. Глупо сте, не може да е това ЦСКА. Да седне на голямата маса и да действате. Вие, вие вече. Не, говоря от Ганчев като собственик на... Аз съм сигурен, че ако ние се дръпнем спонсор от... Не, със сигурност се намерят хора да дадат пари. Защото то вече е избутано 4 години. Няма задължения. Не съм достатъчно богат, че да се обзаложа за някаква да сума. И аз казвам, разбираш, ти предложа да се обзаложи на някаква сума. Абе, виж човек в офшорна фирма 18 милиона да. Значи, не съм достатъчно богат да ви преберат достатъчно голяма сума, нали? Да се обзаложиме, че в момента, в който вие си тръгнете от ЦСКА да е 48. А този отбор няма да просъществува по никакъв начин. Защото е нашата идея е WinBet. Добре бе, виж, да е без нас просъществува 8 месеца. Там били... Ама знаеш къде е Фалкръжна? Фалкръжна, където е бюджета, където е 50 хиляди. Фалкръжна, може да съберем ние с готов, с резерво и да си направим отбор Фалкръжна. Аз ще взимам от баща ми от фирмата Кебапчета. Той ще ни пише, сайта ще ни го пише без пари. Сашко ще продава билетите. Ние играхме бараж с Брацило и Гьонов ми се обажа такъв разтревожен и вика президента на Брацило три пъти ме търси днеска и вика един друг отбор ни предлага 30 000 лева какво да правим ЦСКА и аз казвам, цитираме дословно, единственото което предлагаме е фейрплей. 0-0, щеха да ни бият с дуспи и да повторим още Алкръжна.
Ама ето, а, така че не е много просто. Защо тебе си като ти сам спонсор? Еми, защото... Нали си спонсор? Да, да, да. Нали модел, че нали модел е такъв, защото си убедил те. Ти си главният човек. Сенцо, ако те няма, тебе стига. Да, бе, да, ти са вече си спонсор. Да, казка, да, си говорим сериозно, няма смисъл да... Значи, колко... Стига си не го работва. Да, стига толкова, че даш маска. Слушай, Сенцо, колко фирми... И то, освен на мене, сигурно се убедил да цели управител. Колко фирми има спонсори в момента на тази 40? Да кажем 100. И кои са твои 50? 12. Колко са брали? 12. Една. Една. Така, аз съм сигурен, че от тази бяха. Добре, една. Която си осигурява 70%. Която си осигурява 70%. Парите, които даваш в момента, ти като си тръгнеш от там, ти давам гаранция, че от тези другите 11 фирми, от тях 80% ще тръгнат за тебе. Не, 80 всички. Не, не, да кажем, че има един-двама идиота, които са някакви фенове на ЦСКА и не са пряко свързани с него и ще си метят там парите, които дават. Освен нас има сериозен спонсор, който спонсорира пък школата и... И какво ще направи това група с това спонсор? Абе, Серго, брат, аз съм по-склонен да вярвам на брат ти, че няма незапълваема ниша. Ще изкочи някакъв... Черноморец, Бургас, на Драгия, попомни. 100 на 1 голова разлика. Това ли е целта на... Къде имаше дръжи с колизаха? Значи ти това група, така ли ще имаш някакъв минимален бюджет, който е поне 2-3 милиона, за да не си пълен тупан на сватба? Не, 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 той ги има тези пари и ще ги дава. Значи, не, не, аз не кой, що ти каза, че бе група му струва 4 милиона. Значи, да, не, бе, той ще да кажем, че няма, да, дори да не дигна бюджета, значи той ще има пак 4 милиона. Поне. Да, което гарантира поне на ниво. Това е бюджета на клуба. Не ги давам така, всички тази пари. Бюджета на клуба. За бюджета на клуба. При положение, че наслага бюджета на клуба е 3 милиона на година, лева, виждаме, че може да се получат, нали, да... Но има школа. Може, има шесто мастер, това ще школа, поне okay. Това е въпрос, колко ще изкараш? Той това ти казва. Лошото е, че Цецо се примирил с факта, че... Не, защото става въпрос за школата, значи на мен това ми е болна тема, за школата ги дам шесто. А да бъде шесто. Не. А да играе това група. Нашата... Нашата цел и моето виждане също по въпрос е, че трябва да се направи футболен продукт, който продукт да се продава на контрагенти. Дали са фенове, дали са медии, дали са телевизии, някакви други... Да. На този футболен продукт. Ако не беше ЦСКА, той е футболен продукт, нали ЦСКА да е 6-8, нямаше воме този разговор. В смисъл, щяхме даже се кефим, казваме го ЦСКА, виж как си направи отбор, виж как му врат нещата. Да, виж, както Стоинето, примерно, си направи цялото село. Разбираш ли? Ние не ходим на тежки разговори през Стоинето, да питаме Стоинето и какво пееш как. Толкова го създаваха 400 човека във военния клуб. Цето престани, или 300. Моля ти се, да, да. Значи, така е, така. Башни филмано. Е, добре, бе, пуснете си там BTV, има видео. Аз съм гледал сега. Сега, да, да, 76, мисля, че беше... 79 платиха членски внос. Все некои имаше пари да взима... 300 човека. Чарджи, другите са за коктейла. И другите са за... Пак ти казвам, значи... Тези два са ги няма. Самия факт, че сме тук, трябва да ти говори много. Защото... Не си глупав човек. В момента оценяваш ситуацията каква и... Достатъчно красноречиво от тебе ти говоря, че трябва нещо да се случи. Една идея е просто, която ми имаме, например, ви с никой не се обсъжда. Може да се споразумеете с Ганчев и вие. Няма значение как ще влезете, като акционер или спонсор. Да се вдигне капитала с 10% и тия 10% да бъдат изкупени от на номинал от Пенел. Да, да е първата стъпка, да, като по-голяма стъпка. Доколкото спомня, Пустър трябваше 10% да се притежава, за да има право на участие. Не може да си каш общо събрание и такива работи. Може да, това, е добра схема, това е добра стъпка между. Дебе, виж сега, има достатъчно интелигентни хора в средите на ЦСКА. Ако някой направи тази постъпка, има как да се направи... Да се разпространи на нашите... Моето мнение е, че има значение как ще влезеш и трябва да влезеш като акционер. Ако имаш такива намерения... Нямам да никакви намерения да ставам акционер. Не, не, ако никакъв... искаш, не те сега се случват такива неща. Защо? Между... Това ми е бреме... Okay. Харесва ми политиката на клуба. Ма ти така или иначе... Давам си парите. Така или иначе... Така ли тогава ставам фен, примерно? Чакай, ако 2014 купи ли си акции от това?
купих си, седят ми пари. Не, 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 Талана още. А, не, вече е изтрат. Не, вече не. Вече сега ли взеха ли? Е, бе, окей, хубаво. Не, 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 те отива с някакъв фонд. Ела, фонд и там да са живи и здрави. Могат ли още? Могат да се стигнат. Защото имаш един момент, в който лупим извън, ще отива и да си такова шкодата, ще изгодат парите, ще ги прибере собственика на Елана там. Няма, няма, КФН в момента се разбираш. Да кажеш да хова на хората. Абе, толкова бе хора, там, че не ми да са живи и здрави, да си ги носи. Мисълта ли си имам човек, който е бил акционер, макар и на хартия, това ми беше мисълта. Аз също си го паза бурта. Това, което искаш ти да бъде направено, твоята идея е, щеш, не щеш, пак ще си собственик на ЦСКА, било той с една акция. С една акция, аз и сега съм чист собственик и той е сега. Ама ето, ти ли кажеш да искам съм собственик. Да, бе, да. Ама друго е да съм с една 200 или една 10 000. Значи собственик. Друго е с някакви проценти, дето да се чуда за мен, да ме занимават също. Ако те притеснява политическата обстановка, не, бе, не, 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 ако става собствен ЦСКА, че някой ще дигне телефон, ще кажа какво правиш. Не, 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 не. Аз го казвам за това. Това е друго. Това е друго. Ако желаеш да преобразуваш, пак ти казвам, тук си е бал майка. Не, защо? Защо да не си го мислим като... Последните 30 години точно така с ЦСКА собственик. Много добре знаеш. Да бъдете акционер, защото ще участвате с определен процент акции в общите събрания. И тези идеи, които сега в момента ги говорихме, които ги имате и които ние ги подкрепяме, там може и да поставите. Където ще имате подкрепата на останалите акционери в лицето на... 5 милиона, аз ги, ти ми даваш, аз ги взимам и после нещо. Ти как ще го накараш Гришта да ми даде на мен акция? Не е задължително да имате 20%. Аз не искам да карам никой въобще да дава нищо, защото нито съм давал нещо, нито ме интересува. Идеята е това, идеята е толкова клуба почва да работи правилно. Посока, ако много ще си склонен аз съм, аз като човек, дето наблюдавам 30 години спорта, виждам, че има едно изключение, примерно Лудогорец. Кое му е изключението на Лудогорец? Еми, че не, има успехи там. Кое? Направили са... За 20 милиона евро бюджет. С 100 бюджет, човек, с 100 бюджет. Значи, 100 бюджет на Лудогорец и ниши имаш 40 милиона лева. Този отбор е най-типичният пример за бащица. Точно така. Е, да бе, аз за това казвам. Обаче всички останали 549 члена на футболния съюз се провалиха. Така е. Точно така е. Има едно изключение Лудогорец от правилото за бащица. И аз за какво да натискаме пак бащица, бащица? Значи... Е как 549 не успяха, един успя и да казваме, че модела е бъде за в различни периоди имаше и Лески, при Бабков имаха един силен период, в който имаха успехи. До ЦСКА и Литекс имаше не само, в смисъл имат и минаване на групи на Лига Европа и така нататък. Всяка статистика има някакви отклонения от теорията. И ЦСКА при Васил Бошков имаше 2003-2005 и много силен период, 3 години, които бяха. Бихме Ливърпул, такова са. Ливърпул, Леверкузен, груби, 2 титли за 3 години. 2006-та вече стана. 2006-та... Аз гледам какво става в България. Аз гледам, че за 30 години, защото Лудогореца 9 ли пъти са шампион? 9-та. Това е много дълъг период. Много, бе, шампион. Аз си припомних България, от играчи, а противника. Аз знам последните 30 години как стават нещата. Ние сме, може би, Арда нещо, единствените, дето не влизаме в ЦСКА. ЦСКА със сигурност две титли ги открадна. Но добре, значи България спорт учредически да си най-добър. Абе, бе, дори тази пролет, тази историята с Черно море последния мач беше срамно. Беше срамно. Човек, не е ли срамно? Едно 30 години гаше. Дори добре, значи спорт учредически да си най-добър България, но означава, че стане шампион. Не, ние просто говорихме за един модел. За мен е... Всички е ясно, че трябва да има едно ЦСКА. Да. И сега затова сме абе, затова да се намери начин. На някаква схема да... Според мен е начина, вие сте решаващи. Вие сте хората, бе. Вие го решавате двамата. Значи ние имаме 4 годишен опит. Аз това ще кажа, вече не сте вече още по-лесно. Само, че виж, моделът на Гришата последните 4 години, дето казваш, центъра на София не работи. Не работи. Значи не става. Той се нуждава от корекции, да. Защото аз си го казвам много пъти. А ти му го кажеш хубаво, той ти се сърди. Той се сърди на мен, защото ако аз имам... му кажеш истината. Така, ако аз имам 10 милиона на година, знаеш как няма да ми се сърди. Малко мога да правиш по-друга. Не, не, няма да ми се сърди въобще Гриша Ганчев тогава. В смисъл, нещата ще са по друг начин.
според мен е така, да защото той примерно казва, ти си много хитър, ти много знаеш, ти си треньор, ти си управленец. Аз там взимам ти акциите. И ти се и аз вече веднъж ги взех сега те акции. И го изядохме. И го изядахме. Е нагърбих се, окей, тогава мислиха, че ме прави и бяхме прави. Ще отида до схемата и ти акциите го прави. Да. Разбираш ли? Аз какво ги правя? И аз ако ги имам 10 милиона на година, като ми кажа Гриша Гачев, ти акции, ще кажа, дай ми ги. Дай ми ги, господин Гачев, като си толкова хитър. Разбираш ли? Толкова това, че имаш, няма ти казва така. Това е, това е проблема, разбираш ли? Затова ти казвам, че когато, за да се тръгне по един нов път, трябва да има финансово подплатени хора. Трябва да му омръзва човек. Той се пак дава пари. Също кой трупа негативни основи в момента и фейс сега го говори. Пак повтарям, ние всяка година ние по-добре от предходната 2-3 пъти. И като приходи, и като игра на отбора и така нататък. Ние се развиваме. Докато на Гришта модела той не се развива. Знаеш, що се развиваш? Защото идваш отдолу, от долните дивизии. Окей, и ние имаме таван някъде. И ние имаме някъде таван. Но тази година пак ще сме по-добре от предходната. Като отбор, като игра, като... Но не знаеш дали следваща ще си по-добре от тази тук и... Така, не знам дали следваща... Може би предполагам как ще стана по-добър. И ние имаме таван, всеки има таван. Така е. Окей, ама ако тия два тавана ги събереме в скатен покрив, билото ще е по-височко. Да, така. Възможно. Няма да бъде... За мен е най-доброто събиране на тия тавани е един клуб на феновете. И феновете да си решават. Ние няма нищо против. Но ако искаш да реализираш... Защото ЦСКА и Левски имат този потенциал. Царско село няма. Нека да е така. Трябва да тръгнем от Левски. Не може да тръгнем от пръчки. Не може да свършим от това. Еми, да бе, то ясно няма са тук да излеземе и да пуснем. На тази маса трябва да сте вие. И Ганчев. Ганчев и... Да, то, значи пак тук стигаме до въпроса, който зададе на Ти Ферова. Не, не, за първите... За първите разговори. Също трябва да е. За първите разговори трябва да сте вие. Значи стигаме до въпроса, който зададе брат ти. Коя е гаранцията, че Гриш утре няма да стане да си хвърли кърпата или пък държавата да го принуди? Така че... Държавата не да го принуди, защото да, пари горе-долу крутура. Ама... А, не, да го преоди по един и друг начин, аз така, че да, знаеш, какво е, значи, може... ако това се случи, без станците, примерно, ако това се случи, ще стея без станците, той може да няма хазарта и какви ли е незакони за гласа. Това ти казва, че има начин и механизми, възможно е, тук да държа вече да фърли кърпата. Затова ти казвам, че за мен модела, който ти казваш, окей, но без група от богати хора да седат за модел. Виж, като има модел, да работиш, всеки ще застане. Добре, като казвам, знаете, в България, лекарите правят пак грешка. Скоро ще се избере. Значи аз ги гледам, те нас кощел да бъдем носител начин. Ама нека си седят в будна кома, както бяхме ние с тумът и време. Значи абсолютно същото. Нека си седят така. Нека си бием като тупа. Нека си бием. Нека си заборчваш. Нека си заборчваш. Не, защото да ги първият, който искаш да взема, ти. Аз му викам ти. Че, ти да. Не, не, искаш. Не се занимавай с боя. Не правя, не се занимавай с тия. Мали ги ти. Правда. Крайно се да се види, значи имаме в момента такива главоболе с нашите си ЦСКА-та. Да, въобще говедата били сами сами. Че трябва въобще не значи виж, всяко едно говедо се радва ЦСКА да е разделен. Абсолютно че. Те не е страшно. Държава да се радва, защото по този начин няма да помага на никой. Да. И едните са ЦСКА и другите. И едните са на 4 години, и другите на 4 години смениха името и така. Да. Като, обаче 1948 е положил някакви усилия да тръгне, да сложи нещо по различен начин от новата бащица. И не случайно ти викаш, че си тръгнат. Аз съм това, съм сигурен, че не се тръгнат всички спонсори. Знаеш ли, защото има някаква група, пита кой е на питатония. Има един богат човек, който спонсорира школата. Но те харесват модела, те не са там заради нас или заради това. Ние не сме докарали никой. Къде го знам колко е богат, бе? Добре, да дадем. Да си сложи там, бе. 2 милиона да им даде, те пак ще спаднат. Пак ти казвам, че... Абе, трябва да има на цялата тая схема мотор. Ако вие не сте мотора да давате така ме 2 милиона, другите са другите спонсори, то тогава този отбор нямаше да се развие по този начин, нямаше от тази кръж да влезе в В, от В в Б и този богат човек нямаше да дава пари за школата на някакъв отбор в Алкръжа. Той им харесва, защото при нас казвам, че трябва няма, да има мотор на цялата тая работа. Няма простоти, няма селени.
Няма Жоробаджанащина, ние, аз съм сигурен, че и вие не знаете какви ангажименти е поемал Гришто към държавата. И поел към Бойко Борисов да ни държи мир. Ние знаем какви изказвания значи, правили. Значи, ти съм казал, 22 милиона, оценката стана 32. Откъде на къде стана 32? От подобренията, които направи Гриша Ганчев за 4 години. Е, добре, де, като си поел ангажиментите, защо изведнъж му качихме с 10 милиона подобренията в оценката? Значи, виж сега, те Гриша си го ебават и си го правят на 5 години, човек. А, така. За това, значи... Ние сме, защо годе в час, какво се случва и каква е цялата свинщина и как го правят на маймуна и... Давай, то е ясно. То е ясно, защото явно нещо, което той поема като ангажимент и... Може и да не ги изпълнява. Може. Той изпълнява, обаче към него не ги изпълнява. Той ги изпълнява, защото няма избор. Значи да. Той няма избор да не ги изпълнява. Примерно става студеното дружество, както казвате феновете. Богати хора, много добре знаете, богати хора, веднага ще кажа, чакай, аз как ще дам парите, па някой друг ще ги управлява. Много добре знаете. Георов е напълно ясно, че... Вие сте новага. Що взима държавни поръчки? Еми ето, значи, нали всички... Не е ясно, че без държавна поръчка те сега няма как да се бори с Лудогорец, с Левски и така. Така да, се бори. Значи тук трябва... Е, че Левски може ли? Значи трябва да го избиеме в главата, че без държавата няма шанс. Така е. Поне стадион няма как се постигне. Значи не знам какво. Никой не е казал, че без държава не е държавата не може да се кара. Ние не държавата въобще не интересува. Значи трябва да си искаме. Не, трябва да си искаме, както всички си искат. Не говорим за бултурски неща. Дали 10 богати или 5 богати хора като вас имат повече острови механизми да притиска държавата в добрия смисъл на думата, тя да помага или един човек? Не, това не е. Или поне да не пречи. Просто математика. Примерно 5000 човека собственици на ЦСКА със сигурност ще притиснат държавата повече, отколкото те за да се стигне до там. Това е процес, който. Този процес става максимално бързо. Една година. Имаме. Слагат се нещата. Е реалният срок. А не да се крият някакви неща. Защото аз съм сигурен, че вие не знаете си цялата картинка на Гришка. Това е във връзка с клуба. Със сигурност. Никой от нас не може водител. 1948 ги слава всичко на маста и гледат. И ето казвам. Аз пак ти казвам, че 20 човека ставате членове, ето на... Първата разлика. И завеждаме легендата. Вчера походи ги лъжи тия фенове, не, че дава 25 милиона. Аз съм сигурен, че не е дал повече от 10. Ама трябва да говорят книгите. Искаме да сменим Гьонов с тебе, да речем. Що нека за 2015 и 16-та? Става Петров за 25 милиона. 28 милиона да викам. Ти ни даваш повече от 10 милиона. Много лоши идеи. Ама няма кой да знае книгите. Защото утре ще отидаме 50 човека, ще станеме със собствените кола, ЦСКА ще го фалираме, разбираш. Междуто 2015 година, то три пъти сме го предлагали 1948. Ема не, то може... Първия съдържател на акцията... Ето, Горе Гьоров, ще назначим някой друг финансист, който да потопи отбора. Еми да. Няма незаменими хора. Ние ще направим върсотия. Давай, как виж, никой не го е направил, предлагаш. Искам да ви видите, но трябва да трябва. Там, примерно, 101 човека могат да бъдат подкупени по 1000 и да кажат за всичко. Избираме. Не е нужда да са подкупени. Нови 101 идват и става мнозинство. Трябваме. Довиждане, беше приятно винаги. Разбира се. Чао, Коце. Чао. Докъде стигнахме сам? Искаш да ти увият главата и да... Нека озрее малко Данило. Много глави трябва да увират. Аз съм за да се направи ЦСКА на феновете и да се работи. Според мен е надали ще се обадиш на Гьонов да го питаш кога да го подаде. Не, защото точно кажа, че се обади, защото той е точно такъв тип, аз го говоря. Аз го виждам. Не, ако искаш да се обадиш, ей, наистина не държат контрафалс, бе. Абе, гледай сега, ама без тебе се умели, бе, човек. Ама без тебе се умели. Тебе те досаха един път, аз единствено от силно... И аз ги запсувах. Ими да, ими, а че... Те промениха ли се нещата? До тогава е бил който е фот. Който ги запсува. Ими, където ме досаха си тръгнахте. Ай, как така, не само спонсор, що не нямаш влияние. Ама не, те си тръгнаха, иначе аз не каза си тръгнат. Еми, иначе се... Значи, що сега не им кажеш, че ти определяш какво случва? Значи се сметали, сложени са на везната нещата. Ние сме толкова хора на армията и не може да се пребориме с един единствен собственик.
да прави нещо, което на нас не изнася, а пък камо ли те... Ама то другото е по-лесно, защото тогава вие като сте съпричастни... Говори за ние. Добре, ние като сме съпричастни... Като Федна ЦСКА, като Федна ЦСКА... Ние като сме съпричастни, всички ще ти пука. Да, няма да ходиш на всеки общ събрание, защото аз гледам там платили 300 човека членски внос, дойдат 102. И окей, значи те 102 си гри. Обаче ако кажеш, бе, че има някакво важно решение, примерно за обединение, за не знам си какво, ще довтасат всеки, може би, ако мога да се пътува от чужбина, ще бъде. Така че... Тогава на всички ще помисли. Не бе, социалният ефект, че е добър. Спор няма за това. Не знам, според мен. Това е половина някъде стана. Не знам, това е напред времето. Имаш ли време? Той е трябва за малко. Тогава вече всички са ангажирани. Тогава вече самия клуб ще има много по-голяма тежест. Защото сега са... За това говорим. Но и това го служи като технологично. И като време го разположи. И всичкото трябва да влезе в срока до средата на юли. Всичко трябва да влезе. Още, че няма никакво време. То няма как да стане. Даже не средата на юли, по-рано. Края на юни. Ще се прецакаме, а можем и да... Изиграли си един мач между двете такова, няма се какво да коментираме. Има много хубаве, Ботевци и така нататък. И така нататък. Но Ботев ние не трябва не да тръгнем по... Аз винаги ще ни пречи. Да работим в тази насока. Окей. Нека. Винаги мога да направим някакъв матч, който да е примерно заразила приятелски или нещо подобно, за да се намери общото как да се направи ЦСКА на фенове. Отделено, като ми го зададат журналисти този въпрос, аз казвам, че феновете трябва да го решат. Не ни бутайте нас с Грища, защото аз съм си фен. Грища си е собственик. И брат ми е фен и са акционер с 200 човека. Дори с бащата сме били на мачове заедно в Ирландия, в такова и такова. Просто трябва да се работи в тази насока отделено, ако има волята това да се направи. Ако се харесва ЦСКА на феновете на всички. Като не се харесва, еми иначе не се харесва. Ще чакаме да обрат главите на всички да им се харесва. Значи те по принцип такива неща, когато излезеш да говориш пред много хора, е за да не станеш смешен и жалък, защото, нали, трябва да кажеш така. Гриш, аз заставам пред вас аз и осигурявам. Бюджет такъв, не знам, това, какво, не знам, това, това. Зад мен са той, ще ми стават със собственици. Как така ще застане някой като ми? Това трябва да говорим и с Гришта. За ЦСКА 48 няма проблем. Собствеността си е на 200 човека. Дали ще е на 200 хиляди, мене ми е се тая. Аз нямам собственост, брат ми няма собственост. Дали ние ще сме ръководещите този проект или този клуб, пак няма никакво значение за мен. То важното е да отказват от участие в тази група. Нека си играят две група и после... Нито имам амбиции да съм президент или в управителния съвет или така нататък. Има си договор с моята фирма, ако му харесва условията на президента, се изключва договор. Като не харесва, не се изключва. Точка по въпрос. Представям си момента, в който ще стигне да се избира президент в такова нещо. Но то ще... да не се избере. Е, такъв цирк ще бъде. Ще бъде другия идиот, третия, не знам кой. Ще бъде цирк голям. Според мен. Ето, казвам ти. Като се познаваме... Пишу по-български. Да, като се познаваме... Вие не си мислете, че... Ние няма да избереме Карпатов сега, защото той не мога да гарантира финансирането на отбора, нали? Не, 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 аз това... Нито тебе, нито тебе. Така е, бе, точка. Ще... Няма да имаме кандидатура. Не, въобще няма да искам. Това си представяте, не сме води. Кой? Той е финансово несъстоятелен, в крайна сметка. Той ми иска пари да заеми. Да. Финансово несъстоятелен съм, аз не мога да управлявам ЦСКА. Вижте, аз си го подкупил преди, дай бе. Значи бездостане е по-рубно, видиш и на всеки мода му се случи. Да, бе, много ясно. Да, в такова положение. Добре, не, последно е конструктивно. Някой ден, ако се стигне до това свето бъдеще обозримо, да. ЦСКА да избира президент, то така не е, че той човек трябва да е богат.
Е, да, така е. Аз съм далеч от мисълта, че мога да изберем... Окей, избираме един богат. А другите богати, които дават пари, като знаем в България какви са, ще кажат ли, ще съгласат ли, аз давам пари. Ще ебал майката, аз ще дам 5 милиона. Не е лесно. Условно казвам. Има конкуренция, бе. Окей. Да. Следващия, като му изтече мандата на то богатия, след 4 години или там. Тия 4 години, ако дали на града пак нека. Това няма как да... Тук прави се там изваредно общо и избираме някой друг, като този каже, бе, не мога да осигуря финансиране, не мога да осигуря. Да. Аз като знам, значи ако това нещо, което говориш, което всички, по принцип на всички много интересно, ако това нещо, ти се появиш в ЦСКА и прокараш тази идея, и стане наложи се случи, братко, не знам, до сега нещо всичко в паметник не сме дигнали, днес ще ти дигнем паметник, ще ти кръстим на сектор Г на твоето име. Ако това нещо може да се случи, защото за мен го видим, че няма напрежение. Много е готино, много е готино, но знаме си хората. Аз, дали смисъл? Абе, това 4 години го гледам, бе. Ама да, бе, човек, ама аз 4 години сме потопени в това. Ама мащабите са други, мащабите са други. Може да се случи в тези сега. Идва като момента с Гриш Тасловеч и мащабите са други. Ето, ние правим ремонти за примерно 1 милион лева или 1 милион лева на собственост. А ние клати курци. Мене какво ме боли? Решил съм. Ама тук всичко на добра воля. Еми на на добра воля. Значи ти... Само, че ние пък си рекламираме марката. Разбира се, че можеш да направиш такова чудесно дружество широко, ако застанеш за тези. И аз съм сигурен, че нали сега да дойде някой на общо събрание на ЦСКА, той трябва да предложи повече пари и по-добро управление, за да ни измести нас, разбираш? Ема той си пак ще предлага повече пари, това не е те ангажиментът ти не отпада към ЦСКА. Не, не отпада, защото той може да продължава си спорта, той е лидъл. Той е лидъл и казва момчета, ще дава 10 милиона. Ние отиваме на гърба, на гъщета, на ръкав, там зависи каквито пари даваме. Няма какво, ние на колко отбора сме и на гърба и така нататък. Даже па на Дунав не сме и никъде. Пак ти казвам, ако беше направил Левски 1914, можеше да се намери някой, който да ти измести на гърба. С ЦСКА 1948, надали ще се появи някой да дава пито и да е пари. Защото ми че за Левски... Ще предложиш. Вече някой ще пожелание ще ги дава. Защото се обажда за това, но... Специално с брат ми, когато сме рекламирали в Левски, каквито пари даваме в Левски, даваме и в ЦСКА. Не, това вече там е бизнес. Каквито пари даваме в Локо Пловдив, такива даваме и на Ботев. Там не ги даваш ти, там ги даваме в Бет. Дори ако договоря с един отбор, примерно за 200 лева да речем, аз другия съм договорил за 150, то на 150 винаги му даваме някакъв бонус при класиране на купата, за да ги изравниме бюджетите, да няма сърдини, да няма обиди. Тук говорим за други неща, това е бизнес. Това е съвсем различно. Вече говорим и за, че си ЦСКАР и за това разбираш, защото бизнесът и това има малка работа. Значи, ако не беше ЦСКАР и 1948 ти беше само икономически проект, без да си от ЦСКА, просто си решил така, да. Марка си направиш ЦСКА. Както, примерно, това, другия България да разбира. В смисъл, казвам, е, сега то бизнес, се е бед, милиони, милиарди, да, иска си виж, да помираме. Това сме дошли при теб да говорим, а не при другия обаче, богат човек е помага. Кой аз не мога да го изнам кой. Не мога да те разбера в момента. С Петро се занимава. Добре, няма значение. Не сме дошли при него. Не съм в твоите обувки. При тебе сме дошли. Предполагам, че не предполагам, защото всеки един от нас това нещо си тук с малко ни много. Ти какво мислиш, че ние сме така... Това е нещо, което е преглътнато. Това в крайна сметка е горчивия, как го преглътнахме. Това ти каза ние... Аз даже ако го нямаше то отбор, може би нямаше да ходя на мачове, често ти казвам. Защото аз бях много навътре в цялостната тъпотия и аз не съм, аз знам всичко как стана. Ако го нямаше ЦСКА 1948, ще е да ходя на мачове, честно ти казвам. Чек, може би си... Нещо такова. За съжаление, в момента не знам, ако ти се забърква в тая игра, влиза и в нашото. За мене трябва, няма наши и ваши, за мен трябва да се направи някакъв вариант. На този етап има да бъде ЦСКА на фенове. Да, колкото и за съжаление, на този етап има. Ще го направим като проект. Няма как да стане до юли. Мисля, че за един месец може това нещо. Няма как да стане. Дори да е облечен в някаква форма и да се даде. Обаче, нали, разлика. 4 пъти или колко ви лъга?
Опитвал се да прави нещо, което да кажем, че... Абе, защото аз го храниша публично, значи го изгодил. Това е моят мнение, обаче... Не бе, това е... Значи, аз съм чел, какво си казвам и аз съм на това мнение. Това е абсолютно моят мнение, не чека да ангажирам... Какво си казал, аз го приемам и е правилно мнение. Не може, тия всичките неща, които са това, тия експерименти не трябва да продължават по това. Значи, ние сме 4 години, сме 4 пъти втори зад Лудогорец. А, така. Значи, битката... Да, Лудогорец 40 лева. Не, ясно, това значи, е дискутирано. Той е направил максималното за тези пари да прибърхачи. Ако трябва сме честни. Абе, ако питаш Лудогорец с 20, сега не знам. Да. Кой е? 24 са им по ГФО за заплати. Не знам какви 20 са. Аз съм чета ГФО-то. Аз мисля нещо, което го има в търговския регистр. За мен трябва да се види кое ЦСК има смисъл да се заложи сега, защото другото е, едното е прозрачно, виждате го още утре го виждате. Другото, мисли, че ще покажа нещата. На армията и такова няма сега да няма как. Може, няма как. Слушаме. Добре, бе, окей. Това не можем ние да го коментираме, защото... Дори те двамата нещата, че ги обискаме. Ние сме хиляди, нали? Не, значи, нали, то... Ясно, че ЦСК трябва да е на армия. Нали, тук няма такъв друг вариант. Юридическото ли имаш преди? Юридическото, защото ти трябва да заложиш на някакво. Едно толкова ти е пълно с батаци и с неща. Едното ти е купило емблемата и ти е... Да, бе, купило е. Другата е продава на другото и другото е купува. Значи има шансове да се... Юридическия си чист. Ти знаеш колко глупа в народа тия Facebook. 50 000 хора да... Да, извършим карта, ви отидете, подкрепете. Да, повече не отидеш. То вече е въпрос на достоинство, на честния. Да. Един път си като си направил избора вече, аз не мога да стана смешен. Ние отказваме, че това дружество няма 20 милиона за дължение. Не, вече е друга ще... Тая тема трябва да потърнем. Ама тя, тая тема може лесно да се... Това са неща, които са проверими. Евентуално... Ваше решение, ние, феновете, трябва да го видим. Да се търси решение за едно ЦСКА. Айде, аз съм за... дайте да го търсим. Аз лично, да, пратим той да си казва. Ма те и всичките членове на сдружението ЦСКА 1948, да, те са за. Само че те гледат като конец капаци. Те са 100 човека, които казват, ние сме ЦСКА точка по въпрос, това не се коментира. Абе, не е баш така. А моля, всеки път, като го слушам, он е финансов гений. Абе, Мариса, почвате някакви спорове, вие елите, да. Вие обелки и почвате... Да, и, да, че да, до там докарваме. И до там и се спира, че... А особено па по Фейсбук вече, не може да си продуваш и дума. Юридически, според мен, защо си ме... е възможно. Казваш, че го задам този въпрос, че той дъртата ми казва, че ще ме блокира, аз не му вярвам. Защо съм блокирал Фейсбук? Кой ти е профила? Аз Роскър не съм видял, поне видял си ме и си ме блокирал. Дъртата си сигурно те блокирал и към не може да блокира Цецо, защо да ме блокира Цецо, какво съм го направил? Кръга на шегата. Едното дружество остава. Аз съм го блокирал, защото лъжа. Не, лъже, заради лъжа. Някаква лъжа ми написа на стената. Я кажи дърпа. Повече не, не, това, не, че, тагва. Не, не, за Бошков си говорихме нещо. Повече не спокойно. А ти от спортал ги... Е, так, тя си ги тагвам всеки път. Ясен Тошев, ама другия ме блокирал би се. Само ясен Тошев. От Гришовото ЦСКА. Това са договора за армията, това е емблемата и това е огромна част от публиката. Значи ти ако ги разробиш като кошер, тия хора... На Гришата актива е публиката. Всичко друго... Ама ако замиташ и умира. Ако друго прешно казва, ще стане страшно. Публиката, лесният вариант е... Има Гриша. Няма ли публика Гришата? Отказва. Няма Гриша. Това да е това. Живата си ми дава време всеки един от да минеме по този път. И той докато го знае, без да се излагаме пред... Се съобразява. Като чужденците. Усети вашата отръпчивост и веднага сяде на преговори да давете на преговори. И тогава вече ще имаме време да го направим. Не го познах нещо, но така си мисля. Това са хора, които са логични. Ти да съждаваш логично. И аз съм на това мнение. Значи актива на ЦСКА си е публиката. И трябва да се намери ЦСКА. Стадиона мога да се бъде и да се направи на някаква локация. По големи паркинги, на метростанция. Не може да се сменя локация. Метростанция и на армията си. Локацията не може да се сменя.
Аз съм казал, че извън предлагам. Как ти деде? Да, не, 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 не говорим. Говорим принципно, че мога да стане. Извън при вас. Но защо отиваш? Мюнхен играха на Олимпийския стадион. Той знае, добре, направи го. 18-60 играха. Е, не, не, не. Много големи отбори. Кажете ли от... Арсенал имах някакви най-бари. Да, Арсенал трябва да се сметне, защото... Ако искаме да се пълни този стадион, а нали като правим футболен продукт, ние трябва да го продаваме на максимален брой хора. Значи трябва да не се играят мачовете пред 2-3-5 хиляди човека, да се играят пред 25 хиляди. Значи ти ако дори пред 5 хиляди да си на всеки матч за България... Особено... Да, бе, ясно, си... дори пред 5. А що да не се играят за пред 25? Ако направи го това, защото... Защото... Как Левски си продават стадиона? Нямаш какво да гледат нашите фенове, човек. Какво да ми се е доста? Продаваха го там, с кои играха някакви... Пак беха се напълнили цели. Судогорец за Кортуна беше пълен даже. Това не беше. Не човек, беше те имаха пълен. Някаква... И пак той без като не беше пълен. Абе ти ти ходи реве и уни. Да, и това... Това са интересни неща. Това се случва един-два пъти. Ма третия път вече си казва тебе си майката. Пълниха за баскетбол преди да сгоди. И арената армезия на тарика цялата. Той хоро си спасиха баскетбол и го фалираха и после много дружи. Да, бе човек. Това ли е морал? Ти Папазов ги спаси и там. Значи ти Папазов го знаеш добра история. Това беше на Елизавета Чорни, при Седето Василев. Трети или пуск? Седето Василев на 6-та година го разкрича. И всички хора знаеш къде са. Не. Още не, ама след 5 минути, аз трябва да тръгвам, че трябва да ходя да бъде в учебница. Той ще му спасява. Колко ни остават, за да си... 5 минути. Е много важно. ЦСКА има един актив, това е публиката. И нека този актив да стане собственик. На себе си. Значи за това трябва време. Значи това ще кажем. Кажи какво да предадем. Кажи ми ти какво да предадем. Почти сме говорили с тебе. Какво ти казваш? С вас какво, защото и бъде. Значи аз съм сигурен, че Гриш ще каже няма проблем, да, акциите на, на феновете. Точно ще кажа. А, управите... Нека той каже, нека му каже, ще го направи. Ще каже, управите се. Ми дойде, ще го виме. Няма да каже, няма да дам нищо, бой се с акциите. Добре, да, няма какво да правим. Да, ви какво ще правим, какво трябва да правим. Искаме да направим дружество, което собственици, акционерите си да са станали. Нали? Което, както Барселона и Реал си избират президент. Добре, да. На 4 на 5. И евентуално, ако той се съгласи... Как се финансираме отбора, той като кажа си дете работа. Защото той ако се съгласи директно, няма шанса да стане президент. Не е 100%. Това може и да стане че. Да, може и някой друг. Тогава ще... трябва да се реши как ще се реши проблема с... Те сега да бъдат на 4-4, как да се... някакси да се направи едно цяло. Не, не си смакате вие, как ще се реши за 2 месеца. Абе, не е баш така. Че за жив? Не, бе, това не е... Да, да пробваме, ако искаш. Да, да пробваме. Аз искам, а не имам пари да се пара на баш. Ще си те, ако... ще кажете тето, нали, ефект. Антиреклама. Ама това, че примерно ефект в момента не ги харесват хилядите, които идват на Българска лига поради тази причина, не са ли ти за теб? И те не харесват и от Левски. Не, не. Регистрират си се играят. Що? Харесват си те. Знаеш колко ти се кемат в момента? Ти си им даваш пари. Защо? Напротив. Това нещо, което си печелиш, значи... Как те се кипват, те зорат се в момента. Да, те казват, ето, нали, Цецо бутнаха на черепа, а той даваше пари за Левски. Да, добре, какво до къде стигнахме? А Ганчев казва, окей, съгласен за това. И ако не е сигурно, че ви изберат примерно с него за президент, как ще си дадете и кой? Значи той, като съгласи, да, ще е според мен да седнете на мата и да се... Примерно, ако той съгласи да задава... Мога и да съм спонсор, мога и да не съм спонсор, разбираш. Идеята да си спонсор, да даваш пари. Има си Уинбет там само и те дават пари. Типа, нищо ще са още по-добре, колкото повече, толкова повече. Аз чувам, че Уинбет мога да ти от към Герена, да не знам. Не знам вие какво сте чули, но не разочувам. И аз така чувам. Ами, точно. Вие и... Иди не дай ме доматите с кълце, как се казва. Малите сме фенове, защото някой да, каже, тия са фенове олигофрени, де факто. Виж, половината ми мисля, че сме олигофрени. Да, така да се жалко. Ама не, гледай са. Интелигентната публика. Затова... Добре, отиваме на Ганчев да му кажем това.
Никак. Но това е етап, е това. Сега да никога е повече времето. Надявам се... Не, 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 не